върнаха. Запитах за причината за това завръщане и той продължи, като сниши глас. 71. Черната мъгла е отново тук поради слабостта и суетата на Рутгър, който обижда боговете с глупавия си стремеж към разкош и показност и съблазнява демоните с разположението на палата си, незащитен от към сушата. Рутгър е вече стар и му е ясно, че няма да бъде запомнен с спечелените битки и затова построи този палат, за който светът приказва и това удовлетворява суетата му. Рутгър се прави на бог, но той е смъртен и боговете му изпращат черната мъгла. За да го научи на смирение и да го постави там, където му е мястото. Тогава аз предположих, че поданиците му го мразят, а старецът отвърна, никой не е толкова съвършен, че да не носи зло в себе си и никой не е толкова лош, че да не струва пукната пара. Рутгър е справедлив крал и хората му благоденстват цял живот. Разумът и богатството му си личат и тук, във великолепието на палата Хурот. Единствената му простъпка е, че остана незащитен, защото, както казва нашата поговорка, човек никога не бива да се отдалечава и на крачка от оръжието си. Рутгър е обезоръжен и слаб и черната мъгла шества безнаказано по земите му. Искаше ми се да науча повече, но старият благородник се беше уморил и като ми обърна гръб, скоро заспа. И наистина кралското гостоприемство беше щедро, храната и напитките обилни и много от събралите се първенци вече клумаха. За масата на Рутгър ще кажа следното, пред всеки човек имаше покривка, чиния, лъжица и нож. Яденето беше варено свинско и козе. Месо, както и риба, нордмените предпочитат вареното пред. Печеното. Имаше в изобилие и зеле, лук, ябълки и кестени. Тук опитах за пръв път някакво безсолно сочно месо, за което ми казаха, че е от елк или северен елен. Така също и ужасяващата напитка медовина, която се прави от ферментирал мед и е най-черното, кисело и противно питие. Измислено от човека и толкова силно, че светът започва да се върти само след 2-3 глътки. Но, слава на Аллаха, аз не пих. Забелязах, че Болиуив и войните му почти не пиха тази нощ, а Ларутгър не се обиди и прие това за естествено. Нощта беше тиха и безветрена и свещите и факлите в Хурот горяха без да трепкат, но влагата и студът се усещаха и аз видях с очите си как мъглата се спусна от хълмовете, закривайки луната, и всичко потъна в мрак. 72. С напредването на нощта кралят Рутгър и кралицата се оттеглиха и тежките врати на Хурот бяха залостени и заключени, а останалите вътре първенци и велможи, изпаднали в тежък пиянски сън, гръмко захъркаха. В това време Болиуив и хората му, без да свалят броните си, се заеха да гасят свещите и да намалят светлината от факлите. Попитах Хергер защо, но той само ми каза да се моля за живота си и да се правя на заспал. Дадоха ми дори оръжие, къс меч, но той ми даваше твърде крехка надежда. Аз не съм воин и добре го знам. Всички се направиха на заспали, като се намърдаха между отпуснатите тела на хората на краля, които харкаха съвсем истински. Колко дълго чакахме, не знам, но по някое време съм задремал наистина. Изведнъж се събудих и бях нащрек и неочаквано бодър, без следа от отпуснатост или сънливост. Лежах на постелката от меча кожа и в тъмната нощ лекият бриз поклащаше късите жълти пламъци на факлите. И тогава дочух нисък гъргорещ звук, подобен на свинско риене, и вятърът донесе до ноздрите ми остра миризма като от едномесечна мърша, и усетих да ме обзема силен страх. Риещият звук, само така мога да определя този ръмжащ, грухтящ, сумтящ шум, ставаше все по-силен и по-възбуден. Отпърво се чу от едната страна на палата, после от другата, после от всякъде и ми стана ясно, че отвън сме обградени от всякъде. Застанах на лакът и с туптящо сърце се огледах из залата. Никой измежду спящите войни не помръдваше, ала видях Хергер да лежи с отворени очи, както и Болиуив, макар и да се правеше, че хърка. Стана ми ясно, че всичките са готови за битка с ръмжащите й. Грохтящи навън, Вендол. О, Аллах, няма по-голям страх от страха на човека, който не знае какво го очаква. Дълго лежах върху мечата кожа, заслушан в ръмженето на невиждания враг, и поемах с ноздри на чистата му миризма и, Бога ми, вече знам, че в мисълта за битката има повече страх, отколкото в самата битка. Спомням си, че нордмените използват една хвалебствена фраза, която изписват на надгробните камъни на прочути войни, и тя гласи, той не напусна бойното поле. Никой от хората на Болиуив не го направи през тази нощ, въпреки че. 73. Звукът беше навсякъде около нас, то силен, то тих, от едната или другата посока, ала мъжете чакаха, без да се поддават на страха. Тогава настъпи най-ужасяващият миг. Всички звуци престанаха. Не се чуваше нищо друго, освен хъркането на заспалите и пръщането на факлите. Никой от войните на Болиуив не помръдваше. И изведнъж се чу мощен трясък по вратите на Хурот и те зейнаха отворени. Вълна от вонящ въздух изгаси всички светлини и черната мъгла се спусна в залата.
Не ги броих, ала изглеждаха хиляди черни ръмжещи фигури, а може да бяха не повече от 5 или 6, големи и черни, и едновременно различни от човека, и все пак някак подобни нему. Във въздуха се носеше миризма на кръв и смърт, и аз се усещах безпричинно студен и треперещ, а войните продължаваха да стоят. Неподвижно. И изведнъж, с пресекващ вик, готов да събуди и умрелите, Болиуи вскочи и в ръцете му проблесна грамадният меч Рундинг, пейки като свистящ пламък, когато разсичаше въздуха. Тогава скочиха и всички останали и битката започна. Клисъците на хора се смесиха с грухтенето и вонята на нападателите и настъпи всеобщ ужас и бъркотия, и шум на трошене и чупене из цялата зала. А самият, при все, че нямах дързостта да участвам в битката, бях нападнат от едно от чудовищата, което ме доближи и видях. Червените му горящи очи кълна са наистина да светят като огън и подуших вонята му, и бях вдигнат и метнат през залата, сякаш бях речно камъче, хвърлено от мълчуган. Ударих се в стената и паднах на пода, и през цялото време, докато трееше битката, бях зашеметен и объркан и всичко около мен изглеждаше като сън. Наясно си спомням странното чувство, когато се докоснах до този, който ме хвърли, защото тези чудовища са целите космати и козината им е дълга като на космато куче и също толкова гъста, както и дъхът му на развалена плът. Не мога да кажа колко дълго се вихри битката, но помня със сигурност, че спря изведнъж. В един момент черната мъгла просто я нямаше и нямаше грухтене и ръмжене и воня, и след нея остана само смърт и разруха, което видяхме чак след като запалихме нови факли. Ето как беше завършила битката. От отряда на Болиоив бяха убити Рунет и Халга и двамата благородници, както и воинът Екто. Първият. 74. Беше с разкъсан гръден кош, вторият с пречупен гръбнак, а третият обезглавен по начина, за който вече казах. И всичките бяха мъртви. Ранени бяха други двама, Халтав и Редъл. Халтав беше загубил ухото си, а Редъл два пръста на дясната си ръка. Раните им не бяха. Смъртоносни и те не се оплакваха, защото нордмените понасят раните от битка стоически и възхваляват преди всичко факта, че са останали. Живи. Колкото до Болиоив, Хергир и всички останали, те бяха. Прогизнали от кръв, сякаш се бяха капали в нея. И ще кажа нещо, което мнозина не биха повярвали, но въпреки, че имаше не един убит. От нападателите не се виждаше нито едно тяло, сякаш дори и мъртвите и смъртно ранените се бяха измъкнали. Хергир каза, видях как двама от тях носеха трети и той си беше съвсем умрял. И тук всички се съгласиха, че явно чудовищата никога не оставят. Никога от своите, бил той мъртъв или ранен, и биха се подложили на големи опасности, само и само да не падне някой в ръцете на хората. Както и правят всичко по силите си, за да задържат главите на жертвите си. Затова не успяхме да намерим главата на Ехтков никъде. Те явно я бяха отнесли със себе си. И тогава заговори Болиоив и Хергир предаде думите му, погледнете тук, запазил съм един трофей от тази вечер. Ето. Ръката на едно от чудовищата на мъглата. И наистина той държеше ръка на едно от косматите същества, отрязана от рамото с помощта на великия меч Рундинг. Всички се скупчиха да я огледат и това видяха очите ми, изглеждаше малка, но дланта беше ненормално широка. Въпреки, че до лакътя и над него костите бяха дребни и най-кратко съответстваха, мускулите бяха развити и силни. Цялата ръка беше обрасла с пластена дълга козина, с изключение на вътрешната част на дланта. Като цяло крайникът. Вонеше също както и притежателят му, с острата миризма на леш, присъща на черната мъгла. Всички воини приветстваха Болиоив и меча му. Демонската ръка беше провесена на стената на Хурот и всички от кралството се изредиха да я видят. Така завърши първата битка с чудовищата, наречени Вендол. 75. Едно от популярният образ на скандинавците винаги ги показва носещи шлемове с рога. Това е анахронизъм. По времето на посещението на Ибн Фадлан подобни шлемове не са били употребявани повече от 1000 години, от времето на ранната бронзова епоха. Две описаната фигурка има дословно сходство с няколко подобни, открити от археолози в Австрия и Франция. Три въпросната жена не е същата от брега на Волга. Явно във. Всяко племе е имало по една старица, изпълняваща шамански функции и наричана «ангел на смъртта». Четири скандинавците явно са били впечатлени по-скоро от жестокостта и коварството на тези същества, отколкото от факта, че се хранят с човешка плът. Канибализмът, според Йенсен, бил неприсъщ и отвратителен за северните народи, защото правил влизането във Валхала невъзможно, но това не е потвърдено от доказателства. Колкото до Ибн Фадлан, човек е родиран за времето си, идеята за канибализма, макар и позната, би трябвало да бъде неприемлива поради нейната наказуемост в отвъдния живот. Некрофагът е добре.
Известно същество от египетската митология и представлява страховито чудовище с глава на крокодил, гръб на лъв и гръб на хипопотам и ролята му е да изяжда грешниците след тяхното осъждане от вечния съд. Струва си да си припомним, че през почти цялата човешка история ритуалният канибализъм, в една или друга форма, по една или друга причина, нито е бил рядко срещан, нито предизвикващ удивление. Пекинският човек и неандерталецът са били определено канибали, както по различно време искити, китайци, ирландци, перуанци, маи, еги, египтяни, гърци, хорони, както и австралийски аборигени, емаори, ирокези и ашанти. По времето на престоя на Ибн Фадлан в Скандинавия други арабски пътешественици в Китай съобщават, че човешко месо под името овнешко от двукрако е било открито продавано по пазарите. Емартисон допуска, че нордмените се отвръщавали от канибализма на нападателите, защото вярвали, че плътта на войни се давала за храна на жени и по-специално на тяхната върховна майка. Нищо не доказва и това твърдение, но при всички случаи подобна смърт би била още по-срамна за един викинг. 76. След първата битка. Истина ви казвам, тези люда от север никога не постъпват разумно и смислено. След като Болиоив и войните му отблъснаха нападението, поданиците на Ротгар не направиха нищо. Нямаше празник, нито гощавка, нито поздрави или какъвто и да е показ на щастие. Само пристигаха от всички краища на кралството да видят провесената ръка, която се люлеше на стената на палата, и се дивяха и чудеха. Ротгар обаче, този полусвъп старец, не показа никакво удовлетворение и не дари Болиоив и отряда му с роби, сребро или скъпи одежди, дори не му оказа почести. Вместо да изрази задоволство, лицето на краля безкръвно и мрачно, сякаш страховете му се бяха удвоили. Мина ми през ума, макар да не го споделих с никого, че Ротгар предпочиташе никой да не беше побеждавал черната мъгла. По същия начин се държеше и Болиоив. Вместо да заповяда да подготвят трапези, пиене и честване на победата, той и останалите просто сложиха набързо загиналите в битката в изкопаните дупки с дървени покриви и ги оставиха да прекарат там предписаните 10 дни. Единствено полагането на мъртъвците предизвика някакъв израз. На щастие и усмивки у моите спътници. След толкова време, прекарано сред нордмените, вече знаех, че те посрещат с усмивка всяка смърт, дошла в битка и се радват заради този, загинал с оръжие в ръка. И обратно скърбят, когато човек умре в съня си или в леглото си и казват за него, умря като крава в слъмата, и това не е обида, а по-скоро израз на скръб и повод да се оплаче мъртвият. Те вярват, че начинът, по който човек умира, предопределя съдбата му в отвъдния живот и поставят воинската смърт над всичко. Да умреш в слъмата е срамно и за всеки постигнат от подобна съдба казват, че е бил удушен от емарана или кобилата на нощта. Емарана е същество от женски пол, което предизвиква кошмарите, а смърт от ръката на жена е възможно най-умърсяващото нещо. 77. Омърсяващо е също да умреш без оръжията си и затова нордменските войни винаги спят с тях, да не би да ги завари емарана обезоръжени. Много рядко се случва някой от тях да умре от болест или немощта на преклонната възраст. Разказваха, че имало някакъв крал, името му било Ане, доживял да стане като невръсно дете, без зъб и безпомощен, който прекарвал дните си, пиейки от рок мляко, но ми стана ясно, че това не е желаната и обичайна съдба на мъжете от север. И очите ми видяха твърде малко мъже, достигнали дълбока старост, възрастта, когато брадата е не само бяла, а започва да окапва от лицето. Някои от жените им живеят много дълго, да речем старите вещици, наречени ангели на смъртта, ала за тези старици се твърди, че притежават свръхестествени способности в лекуването на рани. Правенето на магии, изгонването на зли духове и предсказването на бъдещето. Жените от народите на севера не се бият помежду си и често. Съм ги виждал да се намесват в започнала между мъжете крамула, като ги успокояват и оталожват гнева им. Това най-често се случва. Когато войните са оглупели от изпитата медовина. Бях много озадачен да видя, че нордмените, които обичайно пият много и по всяко време, в деня след битката дори не помирисаха чашата. Колкото и рядко да им предлагаше някой, те винаги отказваха. Хергер само свира мене в техния знак на безразличие и кратко отговори на любопитството ми, всички се страхуват. Аз настоях да науча защо. Той продължи, всички знаят, че мъглата ще се върне отново. Признавам си, че се бях надул от дързостта на истински боец, макар в действителност да нямах основание за това. Дори така, бях възбуден от самото си оцеляване и хората на Ротгар се отнасяха с мен като равностоен член на отряда от храбреци. Аз дръзко се изрепчих, че кой го е грижа. Върнат ли се, ще ги бием отново. И наистина сега, когато си спомня за онова мое перчене, ме обзема срам. Хергер отвърна, в кралството на Ротгар няма вече живи бойци и военачалници и ние сме единствената му защита. Вчера бяхме 13.
Днес сме 10, като двама са ранени и няма да могат да се. 78. Бият пълноценно. Демоните са разгневени и отмъщението им ще бъде. Страшно. Той самият беше невредим, като изключим няколко дръскотини, получени в бъркотията, които бяха несравними с белезите от ногти по лицето ми. Казах му гордо, че не се боя от нищо и те не ме плашат. Той ми отвърна рязко: ти си арабин и не разбираш нищо от нашите дела тук. Тяхната мъст ще бъде ужасна и жестока. После добави: ще ни нападнат като Коргон. Не знаех това име и запитах: кой е този Коргон? Огненият дракон, който се спуска от небето. Това ми се стори несериозно, но си замълчах, като си спомних за морските чудовища и как думите му тогава се оказаха верни. Видях също умореното му и угрижено лице и ми стана ясно, че той наистина вярва в огнения дракон. Затова само попитах: и кога ще дойде Коргон? Той отвърна: може би тази нощ. Докато разговаряхме, забелязах болюив. Не беше мигнал цялата нощ и очите му се червенееха от умора. Беше впрегнал цялото население, деца, жени, старци, също и роби да строят започнатите. Укрепление и раздаваше заповеди и напътствия заедно с помощника си Ехтков. Около Хурот и разположените наоколо жилища на краля и приближените му и грубите колиби на рубите им, както и около най-близките до морето земеделски къщи се строеше ограда от поставени напречно гради и заострени колове. Беше висока до рамо и въпреки своите заплашителни и остри върхове не ми изглеждаше много надежна защита. Всеки мъж можеше да я преодолее лесно. Казах това на Хергер и той ме нарече глупав арабин. Беше раздразнителен до немайкъде. Видях да се строи и друго укрепление. От външната страна на оградата, на крачка и половина от нея, се оформише особен ров, недълбок, най-много до коляно, някъде и по-плитък, неравномерно изкопан и с ями на места, в които забиваха заострени коловес. Върховете нагоре. 79. Ползата от това препятствие ми беше още по-малко понятна от оградата, но оставих Хергер на мира поради лошото му разположение на духа. Вместо това се заех да помагам доколкото мога, като само веднъж се спрях и се отдадох на плътски занимания с една от рубините като същински нордмен. Възбудата от снощната битка и подготовката през деня бяха влели в мен непреодолима енергия. По време на пътуването нагоре по реката Волга Хергер ми беше разказал за непознатите жени, особено ако са привлекателни и съблазнителни, на които не бива да се има доверие. В горите и дивите части на севера живеят такива жени, наречени горски самодиви. Тези самодиви съблазнявали мъжете с красотата и благата си реч, но щом човек се озовавал близо до тях, разбирал, че откъм гърба нямали плът и всъщност били привидения. Тогава самодивите го омагьосвали и го превръщали в свой пленник. Спомняйки си предупреждението на Хергер, аз наистина се доближих до тази рубиня с треперещи нозе, защото не я познавах. Докоснах гърба и кратко с ръка и тя разбра причината и се засмя, за да ме увери, че не е горска самодива. Почувствах се като глупак и се наругах за слепата вяра в такова езическо суеверие. Чак по-късно разбрах, че когато всички наоколо вярват в нещо, скоро и неверникът започва да го споделя и така се беше случило с мен. Жените у северните народи са също толкова бледи както мъжете и с подобен ръст. Болшинството бяха по-високи от мен. Те са синалки и косите им са много дълги, с тънък и деликатен косъм. Затова ги връзват и увиват на главите или край вратовете си и си измислят най-разнообразни щипки и игли, изработени красиво от сребро и дърво. Това са основните им украшения, но съпругите на побогатите често носят синджири от сребро и злато, както вече споменах, а също сребърни гривни във формата на дракони и змии, които обрамчват горната част на ръката между лакътя и рамото. Орнаментите са сложни и преплетени във форма на усукани клонина. Дървета и змии и са изключително красиви. Едно, нордмените смятат себе си за тънки познавачи на женската красота, но в действителност жените им са клющави като скелети, телата им са целите в ръбове и кукали, както и лицата им костеливи и с високи скули. Те обаче ценят и възхваляват именно тези им качества, въпреки че в града на Мира никоя от тях не би привлякла. 80. Мъжки погледи биха я оприличили на недохранено куче с штръкнали ребра. Точно така им стърчат ребрата на жените от северните земи. Никога няма да си обясня как остават толкова клющави. При все, че се хранят обилно и наравно с мъжете, по костите им не се закачали. Щипка месо. Също така са безсрамни и с открито държане. Никога не се забуват и не се срамят да се облегчават на публични места, стига да им е дошла нуждата. Не се свинят също да насърчат всеки мъж, допаднал на страстта им, сякаш самите те са мъже. Войните никога не ги порицават за това, дори и жената да е рубиня, защото, както казах, нордмените се отнасят най-любезно и почтително с рубите си, особено с тези от женски пол. С напредването на деня ми стана ясно, че намислените от Болиуив защитни приспособления не могат да се довършат до
падането на нощта, нито оградата от колове, нито плиткият ров. Това го видя и той самият и помоли крал Рутгър да извика старицата магюсница. Тя се появи, съсухрена от възрастта и брадата като мъж, и... След като закла една овца, пръсна вътрешностите две и кратко на земята. След това занарежда дълга поредица от заклинания и молитви. Все още не смеех да запитам Хергер какво става, поради настроението му. Вместо това наблюдавах другите от отряда на Болиуив, които гледаха към морето. Океанът беше сив и развълнуван и небето като олово, ала към сушата духаше силен вятър. Това явно. Радваше войните и аз се сетих защо силният вятър щеше да прогони мъглата през нощта. При зале слънце работата по строежа спря и Рутгър даде поредния обилен и богат банкет, на който и Болиуив, и Хергер, и всички останали унищожиха кофи с медовина и се забавляваха и съвкопяваха с рубините, сякаш нямаха никакви грижи на този свят, и след това изпаднаха в безпаметен пиянски сън. Разбрах и друго. Всеки от войните си беше избрал по една от рубините, на която оказваше особено предпочитание, без, естествено, да пренебрегва и останалите. В пиянството си Хергер ми прошепна, като гледаше своята избраница, тя ще умре с мен, ако ме поиска съдбата. Стана ми ясно, че си бяха избрали по една жена да умре с тях на погребалната клада и се отнасяха с нея по-любезно и с повече. 81. Внимание! Бяха гости в тази страна и нямаха собствени рубини, на които роднините им можеха да заповядат да ги придружат в отвъдното. В началото на моя престой сред жителите на Венден жените им ме избягваха поради тъмните ми кожа и коса, ала непрестанно сочеха към мен и се подгутваха и подсмихваха една на друга. Видях, че макар и незаболени, когато се смееха по мой адрес, закриваха лицата си с ръце и попитах Хергер защо. Не ми се искаше да извърша постъпка, противна на обичаите им. Хергер отвърна, нашите жени вярват, че арабите са като жребци, защото така. Са чули да се говори. Не се очудих ни най-малко на тези приказки, защото във всички земи, през които преминах, дори между стените на града на Мира и изобщо навсякъде, където хората се събират и създават свое общество, са верни следните неща. Първо, че населението на определена земя вярва неговите обичаи да са най-примерни и богоугодни в сравнение с останалите. Второ, всеки чужденец, бил той мъж или жена, го смятат за подолен във всичко, освен в плътските умения. Така турците вярват, че персийците са надарени любовници, те от своя страна. Завиждат на чернокожите народи, които гледат на други по същия начин. По една или друга причина, къде заради размера на органите или продължителността на съкупление, къде заради особени умения и разнообразие на позите, навсякъде по света хората вярват в това. Не знам дали жените на севера бяха убедени в казаното от Хергер, ала открих, че всички се дивяха на обрязания ми член, което е непознато сред тези нечистоплътни неверници. Относно плътските движения ще кажа, че жените им са шумни и енергични и изпущат такава миризма, която ме караше да спирам дъха си, докато трае съкуплението, и също се отдават на ритане и въртене, както и на дръскане и хъпане, така че мъжът може да бъде хвърлен от седлото, според техния израз. За мен самия цялата работа се оказа по-скоро болка, отколкото удоволствие. За самия акт нордмените казват, водих битка с тази или с онази жена и гордо показват своите синини и ожулени местана. Другарите си, сякаш са белези от истинско сражение. Не видях обаче някой да нарани жена. 82. През тази нощ аз нито пих, нито се смях при мисълта, че демоните може да се върнат, и докато Болиуив и хората му спяха, не мигнах от страх чак до сутринта. Когато това не стана, се унесох в неспокоен, тревожен сън. На следния ден вятърът утихна и всички от кралството се заеха упорито с работа, водени от страха за завръщането на черната мъгла, и непрекъснато говореха, че Коргун ще нападне тази нощ непременно. Белезите от ногти по лицето ме притесняваха и сърбяха с заздравяването, като ми причиняваха болка всеки път, когато понечвах да кажа нещо или да ям. Войската ми дързост се беше изпарила и страхът ме обхвана отново, затова просто се отдадох на мълчалив труд. Заедно с жените и възрастните. Към средата на деня пристигна старият беззъб благородник, с когото разговарях по време на пира преди първото нападение. Дойде при мен и каза на латински, искам да говоря с теб, след което ме дръпна на страна от работещите по укрепленията. Той се престори, че разглежда раните по лицето ми, които всъщност не бяха нищо особено. Докато опипваше дръскотините, той продължи пак на латински, искам да предупредя твоите хора. В сърцето на Рутгър се вихри съмнение. По каква причина? Попитах аз. По причина на неговия вестоносец и сина му Виглив, които стоят най-близко до ушите му, както и друг техен приятел. Виглив убеждава баща си, че Болиуив и другарите му смятат да убият краля и да обсебят владенията му. Това не е истина, казах аз, макар и да не бях сигурен. Признавам си, че тази мисъл ми беше минавала през главата.
Болиуив беше млад, Рутгър стар и слаб и дори привичките на нордмените да бяха загадка за мен, това беше близко до ума, тъй като в някои дела. Всички хора си приличат. Вестоносецът и Виглиф са обзети от завист към Болиуив, отново заговори старецът и тровят въздуха край ушите на краля. Казвам ти всичко това, за да известиш останалите да бъдат на штрек, защото все едно си имаш работа с Базилиск 3. После той обявина. Висок глас, че раните ми са леки и подмина. След малко се върна и добави. 83. Приятелят на Виглиф се нарича Рагнар и си тръгна повторно, без да обръща глава. Силно обезпокоен, аз продължих да копая и да се движа по рова, докато не се озовах близо до Хергер. Изражението му беше все толкова мрачно, колкото и предния ден и той ме посрещна с думите, не искам да слушам глупавите ти въпроси. Казах му, че няма да го питам нищо и му предадох думите на стария благородник, като не пропуснах да спомена и Базилиска. Като чу това, Хергер сви устни и занарежда клетви, като тъпчеше с крак и после ме заведе при Болиуив. Нашият водач направляваше строежа на рова от другата страна на селището. Хергер го дръпна настрана, бързо заговори на техния език, като непрекъснато сочеше към мен. Болиуив също като него се. Намръщи и също заизрича клетви и заудря с крак по земята, и после го попита нещо. Хергер преведе, старецът каза ли кой е приятелят му. Кажи му името. Отговорих утвърдително и им предадох, че името на другаря на Виглиф е Рагнар. При тези думи двамата подновиха разговора помежду си и след кратко обсъждане Болиуив ни остави сами и Хергер каза, всичко е решено. Какво? Запитах аз. Дръж си езика зад зъбите, срязаме той. Тогава се върнах на работното си място, без да съм разбрал нещо повече отпреди и си помислих отново, че тези люди са най-странната. И противоречива раса на света и винаги постъпват така, сякаш не са разумни същества. Въпреки това продължих да строя безсмислената. Им ограда и плитки им ров и държах очите и ушите си широко отворени. По времето за следобедна молитва забелязах как Хергер се беше доближил до някакъв огромен и як младеж, и двамата от известно време копаеха рамо до рамо. Стори ми се, че Хергер нарочно хвърля пръста така, че да пада върху лицето на великана, който наистина стърчеше цяла глава над него и явно беше на много по-малко години. Младежът запротестира, Хергер се извини, но след малко отново го засипа. Хергер се извини отново, ала пострадалият вече беше ядосан и лицето му зачервено от гняв. Не след дълго това се повтори. 84. Младежът, като плюеше пръст и слюнка, едно закръща към Хергер. По-късно той ми предаде точните му думи, въпреки че смисълът им да беше ясен и без това. Копаеш като куче, казал младежът. Хергер отговорил, ти да не ме наричаш куче. На това другият отвърнал, казах, че копаеш като куче и разхвърляш 4 пръст като животно. Значи ме наричаш животно, така ли? Запитал Хергер. Ти извърташ думите ми, отговорил младежът. Сигурно е така, защото думите ти са неясни и колебливи като неизкофяла старица. И тази старица ще те прати на оня свят, казал младият великан и аз го видях как изтегли меча си. Насреща му веднага блесна и мечът на Хергер и тогава ми се изясни замисълът на Болиуив, защото младежът беше същият онзи Рагнар, приятелят на Виглиф. Когато стане дума за честа им, нордмените са най-чувствителни и обидчиви. Дуелите между тях са по-чести от ходенето по малка нужда и двубоите на живот и смърт не се смятат за нищо. Необикновено. Те се провеждат веднага и на самото място, където е. Нанесена обидата или, ако трябва да се състоят по-официално, съперниците се срещат на пресечната точка на три пътя. Рагнар избра втория начин да предизвика Хергер на дуел. Нордменските обичаи са такива, в уреченото време приятелите и родата на двамата съперници се събират на определеното за битката. Място и растилат на земята животинска кожа, като я опъват между 4 лаврови кулчета. Борбата се води върху нея, като през цялото време дуелиращите се трябва да са стъпили с единия или двата си крака отгоре и кратко. Така те са винаги достатъчно близко един до друг. Двамата съперници пристигат с по един меч и три щита. Ако някой от тях счупи и трите, налага му се да се бие без защита и борбата трае. Докато единият падне мъртъв. Тези правила се произнасяха монотонно от старата магюсница, ангелът на смъртта, застанала до опанатата кожа и всички от войните на Болиуив, както и поданиците на Рутгър, бяха събрани около нея. И аз бях там, изправен малко настрани и се дивях как всички тези люди. 85. Забравиха за надвисналата опасност и за дракона Коргон, който толкова ги ужасяваше само миг преди това. Никой не го беше грижа за нищо друго, освен за двубоя. Той протече така. Като предизвикан, Хергер нанесе първия удар и мечът му извънтя мощно върху щита на Рагнар. Аз се възбоях. Много за моя спътник заради превъзходството на другия по сила и по ръст.
И наистина неговият ответен удар изби щита на Хергер от ръкохватката и той поиска друг. Тогава боят захвана свирепо и от двете страни. Погледнах Голиоив, застанал с безизразно лице, и после към Виглив и вестоносеца от тата кожата и видях как те го стрелкат с очи, докато се вихреше битката. Вторият щит на Хергер беше струшен по подобен начин и той поиска последния, третия. По зачервеното му и потно лице се четяха умора и изтощение, за разлика от Рагнар, чиято младост му позволяваше да се сражава с лекота. Тогава се струши и третият щит на Хергер и той изпадна в най-отчаяно положение или поне така изглеждаше в този миг. Застанал с двата си крака залепени за земята, превити едва поемащ дъх, със смъртна умора по лицето, той сякаш беше най-лесната плячка за усетилия момента Рагнар. Великанът. Посегна да го довърши и тогава, с движение, пократко отмахна птица, Хергер стъпи настрани и мечът на младежа разсече празното пространство. Тогава опитният воин подхвърли собственото си оръжие в другата ръка, тези мъже наистина владеят майсторството да се бият еднакво силно и с двете, и като мина зад противника си. Отсече главата му само с един единствен замах на острието. Истина казвам, кръвта шурна от врата на Рагнар и главата му излетя сред тълпата и собствените ми очи видяха как тя тупна на земята още преди да падне тялото. Тогава Хергер стъпи назад и аз разбрах, че битката е била предрешена и той повече нито пухтеше, нито се задъхваше, а беше се изправил без следа от умора и държеше меча си леко, сякаш готов да усмърти по подобен начин още дозина грамади. И тогава погледна към Виглив и изрече, отдайте почести на приятеля си, като искаше да каже да се заемат с погребението му. Ние напуснахме мястото на двубоя и Хергер ми обясни, че е разиграл цялото представление, за да подскаже на Виглив, че той. 86. Приятелите му са не само смели и силни войни, а също коварни и хитри противници. Това ще го оплаши още по-силно и няма да посмее да заговорничи повече срещу нас. Съмнявах се планът му да подейства по този начин, но вярно е, че нордмените ценят умението на измамата повече от най-измамния азар, повече дори от лъжовните бахрейнски търговци, за които измамата е извор на наслада и вид изкуство. Хитрината, проявена в боя и другите мъжки работи, се смята за по-голямо достоинство от чистата воинска сила. И все пак Хергер не беше щастлив, както не беше щастлив и Болиоив. С приближаването на нощта далечните върхове започнаха да се забулват от мъгла и вярвам, че те съжаляваха за мъртвия Рагнар, млад и силен смелчага, който щеше да е много полезен в предстоящото сражение. И Хергер ми рече, мъртвецът не носи полза никому. Едно естествено е един рабин да бъде впечатлен от това. Исламското религиозно изкуство предполага художникът да не портретува божествени образи и в това си качество е сходно с скандинавското изкуство, което е предимно орнаментално и приложно. Все пак в митологията на Севера няма забрана да се показват божествени персонажи и подобни изображения са честа. Находка. Две буквално вени. Арабската фраза е довела до някои грешки от страна на учените. Елда Греем пише например, че викингите предсказвали бъдещето, като изрязвали вените на животни и ги пръскали по земята. Това очевидно е невярно. Арабският израз да изрежеш вените всъщност означава да се изчисти убито животно и Ибн Фадлан явно има предвид разпространената практика за гадаене. По животински вътрешности. Лингвистите, занимаващи се непрекъснато с двусмислени фрази, са много често податливи на подобни грешки. Един от любимите примери на Хълстед, английското предупреждение «look out», буквално «погледни навън», означава да се извърши точно обратното действие и да се потърси. Прикритие. Тривин Фаглан не описва базилиска, вероятно предполагайки, че читателите са запознати с митологичното същество, съществуващо. 87. В почти всички ранни западноевропейски култури. Известно също под името Петлюва ламя, то представлява по принцип петел с опашка на змия и 8 крака, понякога с люспи вместо пера. Отличителният му белег във всички варианти е, че погледът му е смъртоносен, подобно на горгона, а отровата му изключително опасна. По някои описания човек, посекал базилиск, вижда как отровата потича нагоре по меча и залива ръката на нападателя. Единственото спасение е да се отсече собствената ръка. Вероятно чувството за подобна опасност предполага споменаването на базилиска в речта на стареца. Той предупреждава. По този начин Ибн Фадлан, че пряката конфронтация с заговорниците няма да разреши проблема. Любопитно е, че един от начините да се победи базилискът е той да се види в огледало и да бъде убит от собствения си смъртоносен поглед. 4. Както в арабския, така и в латинския текст думата е VRBRA със значение «шибам с къмшик», «бичувам», а не «разхвърлям», както обикновено се превежда този пасаж. Приема се, че Ибн Фадлан употребява израза «шибам скал», за да подчертая остротата на обидата, която при всички случаи е ясна. Възможно е, разбира се, той. Съзнателно или не да изразява типично скандинавско отношение към обидата.
друг арабски автор, Александър Тартуши, посетил града Хедебю през 950 година, утвърждава следното относно скандинавците. Те имат най-особен възглед относно наказанието. Извършената простъпка се наказва само по три начина. Първият и най-жестокият за тях е изгонване от племето. Вторият е съгрешилият да бъде продаден в робство и третият е смърт. Престъпилите законите жени биват продавани в робство. Мъжете винаги предпочитат смъртта. Бичуването е непознато сред нордмените. Този възглед господеля, макар не напълно, и Адам от Бремен, германски църковен историк, който пише през 1075 година, ако жена бъде намерена за невярна, веднага я продават като робиня, ала обвинените в предателство или друг грях мъже предпочитат да бъдат обезглавени, вместо бичувани. Друга казан освен брадвата и робството за тях не съществува. Историкът Сьогрен поставя изключително ударение върху твърдението на Адам, че мъжете предпочитат брадвата пред къмшика. 88. Това означава, че бичуването е било практикувано сред нордмените. Но само като наказание за роби. Робите са собственост и следователно е било икономически неоправдано да бъдат убивани за дребни нарушения, което предполага бичуването с къмшик да е била съществуваща форма на порицание. От тук може би следва, че войните са го смятали опозоряващо и подхождащо единствено на роби. Сьогрен също оспорва противните възгледи с твърдението, че всичко познато нам от живота на викингите показва, че тяхното общество е било основано на идеята за срама, а не вината като противоположен морален полюс. Те никога не чувствали вина относно нищо, но са защитавали свирепо честа си и били готови да избягнат опозоряване, независимо от цената. Безволното подлагане под къмшика трябва да е било смятано за най-срамно петно и далеч по-страшно от смъртта. С тези разсъждения да се върнем обратно към разказа на Ибн Фадлан и избора му на израза «Шибам скал». Явно, като вземем път. Внимание, изключителната му придирчивост към точността на изказа, въпросните думи изразяват нетипичен за исляма възглед. В потвърждение на това е добре да си припомним, че дори и неговият мироглед да е носил идеята за разделението на света на мръсни и чисти дела, думи и предмети, пръста сама по себе си надали е принадлежала към мръсните. Напротив, обредното изчистване, таямум, аблюция, е било препоръчвано да се извършва с прах или пясък при отсъствието на вода. В този ред на мисли е невъзможно зацапването с пръст да е толкова неприемливо за него. Принудата да пие от златна чаша, действие, абсолютно забранено от Корана, би го хвърлила в далеч по-голям ужас. 89. Нападението на огнения дракон. Коргон. С напредването на мрака мъглата запълзе надолу по хълмовете, като се пропъхваше подобно на пръсти между дърветата и се разливаше върху зелените поля все понаблизо до палата Хурот и застиналите в очакване войни на Болюев. Тук все още работеха. От малък извор отклоняваха водата и запълваха плиткия ров. Изведнъж разбрах смисъла на препятствието. Скрити отдолу, коловете и дълбоките ями го превръщаха в коварен капан за всеки нападател. Понататък жените носеха кози мехове с вода от кладенеца и заливаха жилищата, оградата, както и стените и покрива на Хурот. Бойците поливаха и телата, и броните си. Нощта беше влажна и студена и като мислех това за някакъв невернически ритуал, се помъчих всячески да отърва мокренето, но напразно. Хергер ме заля от глава до пети също както останалите. Аз закръщах при досега със студената вода и настоях поне да ми обясни защо. Той кратко каза, драконът има огнен дъх. После ми даде чаша медовина за скряване и аз се изпих без колебание и, слава богу, ми стана потопло. Навън беше пълен мрак и хората застинали очакваха появата на дракона Коргон. Всички погледи бяха насочени към скритите в нощната мъгла хълмове. Болюев кръчеше по дължината на укрепленията, хванал в ръце огромния меч Рундинг и с нисък глас шепнеше окуражаващи думи на хората си. Всички стояха безшумно, освен помощника му Евтков. Той, като майстор в хвърлянето на ръчна брадва, беше забил широк дървен кол в земята и упражняваше ръката си, като мяташе отдалеч брадвичката отново и отново. На колана му се люлейха закачени пет или шест от тези оръжия, други държеше в ръцете си и още много бяха пръснати на земята край него. По подобен начин и Хергер опъваше тетивата на лъка си и пробваше стрелите си, а също и Скелт. Двамата бяха най-умелите стрелци между войните. 90. Стрелите на нордмените имат железни върхове и са превъзходно издялани и прави като опанат конец. Във всяко тяхно селище или лагер има човек, най-често съкът или недъгъв, наречен Алмсман. Той изработва така наречените Алмс стрелите и лъковете за всички бойци от областта и за тези Алмс му се плаща с злато или раковини или, както съм видял много пъти, с месо и други храни. Едно, лъковете на нордмените са направени от брезово дърво и са големи колкото човешки ръст.
С тях се стреля, като стрелата се опава до ухото, а не до окото и излита оттам с такава сила, че може да пронижи на цяло човека, без да остане в тялото, или да пробие дъска, дебела колкото и мрук. Видял съм го с очите си и дори веднъж се. Опитах да опана един от техните лъкове, но открих, че не ми е по силите, толкова голям и неподатлив се оказа той. Тези люди са вещи във всички бойни умения и начини за убиване посредством оръжията, които владеят. Често говорят за бойни линии, без това да означава подреждане на бойци. За тях войната е двубоят между двама мъже. Двете бойни линии се различават в зависимост от използваното оръжие. За широкия меч, с който винаги се замахва в дъга и никога не се използва за мушкане, те казват, мечът търси линията на дъха, което означава врата на противника и отсичането на главата от тялото. За копието, стрелата, кинжала, ръчната брадва и другите оръдия за мушкане и хвърляне казват, тези оръжия търсят линията на дебелината 2. С тези думи искат да означат тялото от главата до слабините. Нараняване там според тях означава сигурна смърт за противника. Също вярват коремът да е най. Уязвимата част от тялото поради мекотата му и предпочитат да нанасят удари там, вместо към гръдта и главата. Застанали на штрек, Болиоив и хората му, и аз заедно с тях, напрегнато облеждахме полята пред палата. Тази напрегнатост беше уморителна и аз скоро се почувствах така, сякаш бях водил битка, без още нищо да се беше случило. Те не показваха и сянка от умора, напротив, бяха като опънати лъкове, готови да се впуснат напред всеки миг. Те са най-боеспособните люди на света. За тях битката и опасността са добре дошли и напрежението не ги уморява ни най-малко. От самото им раждане това е постоянното им разположение на духа, да бъдат на штрек и да очакват опасност. 91. След известно време задремах и Хергер ме разбуди набързо. Както бях заспал, дочух свистене и удар до главата си и отворих очи. На косъм от носа ми потрепваше забита в стената стрела, която той беше пуснал и сега примираше от смях при вида на оплашеното ми лице. После ми каза, както си заспал, ще пропуснеш битката. Отвърнах, че много бих се радвал да се случи така. Хергер извади стрелата си и като видя обидения ми поглед, седна до мен и приятелски ми заговори. Тази нощ беше склонен да се шегува и забавлява. Подаде ми чашата си с медовина и каза със смях, Скелт е омагьосан. Другият стрелец стоеше наблизо и по високия тон на Хергер, разбрах, че иска думите му да бъдат дочути, но не и разбрани, защото ги изрече на латински. Скелът остреше върховете на стрелите си в очакване на нападението. Аз попитах, как така омагьосан? Ако не е, тогава се превръща в арабин, защото пере долните си дрехи и мие тялото си всеки ден. Ти не си ли го забелязал? Отвърнах, че не съм, а Хергер продължи да се смее. Прави го заради една от свободните жени. Тя направо му е взела ума. Заради нея се мие и се прави на глупак. И това ли не си забелязал? Аз отново отвърнах, че не съм, а той каза, че какво ли забелязваш ти, и дълго се смя на собственото. Сиострумие, което аз даже не се опитах да споделя, потънал в тежки мисли. Вие, арабите, сте толкова мрачни. Все се мръщите. Очите ви. Никога не виждат нищо смешно. Не се стържах и възразих, а той веднага ме предизвика да разкажа нещо смешно. Аз започнах историята за прочутия проповедник. Вие всички я знаете. Прочут проповедник застанал пред мъжете и жените в джамията, надошли отдалеч, за да чуят мъдрите му думи. Един се взек на име Хамид навлякал роба и фареджа и застанал между жените. Познавачът на Корана по едно време казал, правоверните мюсюлмани, без оглед на пола, е желателно да не оставят космите между краката си да пораснат твърде дълги. Някой от тълпата се провикнал, колко дълги е твърде дълги, о, премъдри. 92. Не по-дълги от ечемичено зърно, отвърнал проповедникът. Всички знаете тази история, тя наистина си е една грубиянска шега. В това време завзекът Хамид помолил жената, застанала до него, сестро, моля те, бръкни отдолу да видиш дали космите мине. Са по-дълги от ечемичено зърно. Жената пъхнала ръка под рубата, но вместо да напипа космите, хванала органа му и изненадано извикала. Проповедникът дочул вика и с голямо удовлетворение поучително казал на събралите се, трябва всички да се поучите от тази наша правоверна сестра как се слуша проповед. Видяхте ли как беше докоснато сърцето и кратко? Все още в шок, жената отговорила, не беше сърцето, о, премъдри, ами ръката. Хергер изслуша целия разказ с каменна физиономия, без да се засмее или дори да се усмихне. Когато завърших, той запита, какво е това проповедник? Нямаше какво друго да му кажа, освен че е глупав нордмен и несвестен за широтата на света. Това вече го накара да се разсмее. Изведнъж Скелт извика и всички войни и аз се вторачихме в хълмовете, скрити зад пелената на мъглата. Високо във въздуха, като изкреща звезда надалеч, се виждаше огнена точка светлина. Отвсякъде се дочуха възклицания и хората замърмориха помежду си.
Скоро след това се появи друга светлина, после още една и още една. Отброих дозина и накрая престанах. Огнените точки се подредиха в змиевидна линия и наистина заприличаха на извиващото се тяло на дракон. Бъди готов. Каза ми Хергер и всички бойци започнаха да си пожелават късмет в битката. Аз му казах същото на свой ред и той. Отмина. Плъмтящите точки, макар и все още далеч, се приближаваха и, усилен от мъглата, се дочу дълбок тътнещ звук, подобен на грамотевица, защото влагата във въздуха носи звука надалеч и човешкият шепот се чува от 100 крачки, така сякаш се шепне до сами ухото. Целият в зрение и слух, видях как хората на Болиуи встиснаха оръжията си и наблюдаваха и слушаха със същата напрегнатост как огненият дракон Коргон се носи към нас, обгърнат от пламък и тътен. Плъмтящите точки ставаха все по-големи и светлината им все по 93. Червена и огнените езици се клатеха насам натам, и тялото на дракона, дълго и просветващо, ставаше все по-страховито наглед. Изведнъж осъзнах, че това са всъщност конници с запалени факлии. Страхът ми сякаш се разсея. Скоро конниците изникнаха от мъглата, черни сенки с вдигнати факли, черни разпенени коне и ездачи, втурнали се в нападение, и боят започна. Нощният въздух се изпълни със смразяващи крясъци. Писъци на агонизиращи, след като първите коне се натъкнаха на рова и много от животните паднаха мъртви, изсипвайки ездачите си и със къщите им факли във водата. Други се опитваха да прескочат оградата, но само се нанизваха на острите колове. Част от нея се запали, а в това време войните търчаха във всички посоки. Видях как един от ездачите премина през горящата преграда и за пръв път успях да разгледам отблизо някой от тези демони. Върху черния кон очите ми съзряха черна фигура с човешко тяло и глава на мечка. Стреснат от тази най-кошмарна гледка си помислих, че само страхът ще ме довърши, но в този момент една от ръчните брадви на Ехгув се заби дълбоко в гърба на ездача. Той се преви и падна, и мечата глава се изтърколи настрани. Тогава видях отдолу да се показва главата на човек. Бърз като светкавица, Ехтгов скочи върху падналия, намушка го дълбоко в гърдите и като обърна трупа, издърпа брадвичката си, след което отново побягна към разгара на боя. Аз също се включих, но бях съборен от удара на копие. Много от ездачите вече бяха от вътрешната страна на оградата и на светлината на факлите им видях, че някои бяха нахлузили мечешки глави, а други не. Те се опитваха да заобиколят палата и сградите и да ги подпалят, на което Болиуив и войните му самоотвържено се противопоставяха. Успях да се изправя точно когато един от нападателите се втурна с коня си към мен. Аз застанах твърдо на земята и насочих нагоре копието си, като мислех, че силата на стълкновението ще ме смаже. За мое учудване копието премина през тялото на ездача. Той изкреща ужасно, ала продължи напред, без да падне от коня. Загубих дъх от болка в стомаха, но разбрах, че не съм ранен и всичко след малко отмина. През това време Хергер и Скелт пущаха стрела след стрела и те свистяха във въздуха, поразявайки целите си. Видях Скелт да улучва ездач във врата и острието да го пронизва, а стъблото да стърчи от двете страни. После двамата улучиха едновременно друг в гърдите. 94. И толкова бързо презаредиха и стреляха отново в същия ездач, че той се носеше с 4 стрели в тялото и писъците му смразяваха кръвта. После разбрах, че нордмените смятат това за лоша стрелба. За тях безсловесните твари са без значение и предпочитат да стрелят по конете, за да бъдат свалени ездачите им. Те казват, боец, паднал от седлото, е половин боец, идваш по-смъртен и без колебание убиват. Животните. 3. Видях също как един от конниците се промъкна в ограденото, наведе се ниско от седлото и грабна тялото на убития от Ехтков. После го метна в разшията на коня и се втурна навън. Както вече казах, те никога не оставят труповете на своите да бъдат намерени на дневна светлина. Сред отблясъците на бушуващите пламъци боят се вихреше сред мъглата и сякаш продължаваше без край. Видях Хергер в смъртоносна схватка с един от демоните и като грабнах здраво копие, го забих дълбоко в гърба на изчадието. Кървящ, Хергер вдигна ръка в знак на благодарност и отново се втурна в битката. Усетих как ме изпълва огромна гордост. Понечих да взема оръжието си и докато се мъчех да го измъкна, един от препускащите коне ме ритна настрани и оттам насетне спомените ми са откъслични. Видях, че жилищата край палата са обхванати от буйни, с къщи пламъци, но собствените му стени, все още мокри, не се поддаваха и се зарадвах, сякаш бях нордмен и това бяха последните ми мисли. Дойдох на себе си от някакво влажно усещане по лицето и с удоволствие се подложих на нежния допир. Усетих, че е призори и видях, че ласката беше от езика на някакво куче и се вкамених при мисълта, че съм се превърнал в пиеницата от приказките, представяйки си всичко, което е могло да се случи.
4. Озърнах се и видях, че лежа в рова и водата около мен беше червена от кръв. Вдигнах се и завървях през димящия двор и навсякъде виждах смърт и разрушение. Земята беше подгизнала от кръв, сякаш червен дъжд се беше излял отгоре и между луквите се. Валяха посечени мъже, жени и деца също, а някои от телата, 3 или 4, се бяха скърчили, обгорени от огън. Труповете бяха толкова много и пръснати из цялото поле, че се налагаше непрестанно да гледам в краката си да не би да настъпя някого. Оградата в по-голямата си част беше изгоряла и по-оцелелите колове висяха. 95. Набудени истинали конски тела, а тук там лежаха пръснати угаснали факли. Не видях никого от войните на Болилив. Не се чуваха оплаквачки, както споменах, нордмените никога не оплакват убитите, или какъвто и да е човешки глас, а само кукуригане на петел и кучешки лай нарушаваха увисналата над кралството на Рутгър на обичайна тишина. Влязох в палата и там, положени върху изпепелените останки, с шлемове, поставени върху гърдите, намерих мъртвите тела на двама от тях. Единият беше Скелт, другият Хелвдан, който в предното сражение се беше отървал само с рана, ала сега лежеше истинал и блед. Подпрян на стената въгъла седеше Редел, най-младият от дружината и рубините се суетяха около него. Новата му рана беше в стомаха и далеч по-тежка от първата, защото кървеше обилно и сигурно му причиняваше силна болка, ала той се смееше и закачеше се. Жените, като ги пощипваше по гърдите и задниците и те често го скълчаваха да не им пречи, докато се опитват да превържат раните му. Нордмените се отнасят към различните наранявания по различен начин. Ако воинът е ранен в някой от крайниците, бил той крак или ръка, раненият крайник се превързва и раната се покрива с попарен във вреща вода плат. Казаха ми също, че в нея се слагат паежини или вълма агнешка вълна за скъстяване и спиране на кръвта, но никога не видях да го правят. Щом раната е в главата или врата, тя се измива и облежда от рубините. Ако само кожата е разкъсана и белите кости са цели, те казват за такава рана, че не е страшна. Ако обаче костите са струшени или стърчат навън, те казват, животът му изтича навън и скоро ще го напусне. Когато нараняването е в гърдите, те го пипат по ръцете и краката и ако са топли, казват, че раната не е страшна. Ала щом същият боец плюе или повръща кръв, казват за него, че говори кървави думи и смятат раната за много сериозна. Човек може да умре от болестта на кървавите думи, а може и да не загине, стига да има късмет. Наранение в стомаха дават да пие супа от лук и билки и после помирисват раните. Усетят ли миризма на лук, жените казват, този е хванал супената болест и са сигурни, че човекът ще умре. Видях как жените приготвиха супа за Редел и той изпи част от нея. После помирисаха раната му и усетиха миризма на лук. Тогава. 96. Той се засмя и започна да се шегува от сърце и поръча да му донесат медовина и започна да пие, без да покаже и следа от огриженост. През това време Болилив и войните му се бяха събрали настрани в залата и нещо се съветваха. Присъединих се към тях, но никой не ми обърна внимание, дори и Хергер, чийто живот бях спасил, дотолкова бяха погълнати от мрачния си разговор. Вече разбирах малко от езика им, но недостатъчно, за да следвам изцяло бързите й. Каза ми с нисък глас думи и се дръпнах на мястото, където стоеше медовината и изпих няколко глътки. Тогава усетих болките в собственото си тяло и една от рубините дойде и започна да промива раните ми. Не бях забелязал нито срезването на прасеца, нито раната. На гърдите си, докато жената не предложи сама да се погрижи за тях. За промиване на раните използват морска вода, като вярват, че тя притежава по-добри прочистващи качества от изворната, въпреки че причинява щипене и болка. Аз запъшках и запротестирах, ала дочух как Редъл се смее и казва на една от рубините, а рабинът си е арабин, и много се засрамих. За подобни промивки нордмените употребяват също и притоплена кръвешка урина, но когато ми го предложиха, аз отказах. Навсякъде по тези земи хората мислят, че тя е чудотворно вещество и я съхраняват в дървени съдове. В мирния живот те я сваряват, докато се скъсти и миризмата започне да щипе в ноздрите, и после употребяват получената люта отвара за пране, особено когато се перат груби бели платове. Пете казаха ми също, че по едно или друго време, когато хората от север са на дългоморско пътуване и запасите им от вода привършат, всеки човек пие собствената си урина и така могат да оцелеят, докато стигнат до суша. Това го чух, но, слава на Аллаха, никога не го видях с очите си. После към мен се приближи Хергер, явно военният съвет беше приключил. Жената, промила раните ми, ги беше подлютила. Здраво, но аз, решен да покажа нордменска твърдост, го посрещнах весело, каква друга дреболия ни предстои още. Хергер разгледа раните ми и отсече, нищо ти няма, ще можеш да яздиш. 97.
Веднага запитах на къде ще яздя и от шеговития ми глас нямаше и следа, защото усещах, че в жилите ми няма капка сила и не ставам за нищо друго, освен за почивка. Хергер продължи, до вечера огненият дракон ще нападне отново, ала ние сме твърде слаби и твърде малко на брой. Укрепленията ни са изгорени и разрушени. Драконът ще ни избие до крак. Видях, че говори спокойно и веднага попитах на къде ще яздим, защото си помислих, че големите загуби са накарали Голиоиф и останалите да решат да изоставят Рутгар и дори се надявах да е така. Хергер отвърна, вълк, който си стои в леговището, гладува, и воинът, който спи, никога не побеждава. От тази поговорка ми стана ясно, че са намислили съвсем друго. Да нападнем на коне чудовищата на мъглата в тяхното леговище в планините зад хълмовете. Със свито сърце го попитах кога ще стане това и той отвърна, че попладне. Тогава влезе някакво дете и в ръцете си носеше парче камък. Хергер го огледа и то се оказа една от безглавите бременни фигурки, грозна и безформена. Хергер веднага заизрича клетви и с треперещи ръце хвърли камъка на земята. После извика една от рубините и жената го взе и хвърли в огъня, където, напукан от топлината, той се разби на дребни късчета, а Хергер и кратко нареди да изхвърли остатъците в морето. Попитах го какво представлява фигурката и той ми отговори, че това е образът на майката на некрофагите, тази, която стои начело ми. Ги напътства в яденето на човешка плът. Тогава съзрев Голиоиф, застанал в средата на голямата зала, да гледа втренчено отрязаната ръка, все още увиснала на гредата. После погледна надолу към телата на двамата си мъртви спътници, после настрани към угасващия редел, и раменете му увиснаха и главата му плюмна на гърдите. След това излезе навън и го видях да надява бронята си и с меч в ръка да се подготвя за новата битка. Едно в този пасъж е определено причината за направения през 1869 коментар от страна на преподобния Ноел Харли, религиозен учен, че между варварите викинги моралът е бил дотъм извъртян и лъжлив, че благотворителността и даренията за бедните се изразявали в 98. Таксите, плащани на оръжейните майстори. Определено викторианската непримиримост на преподобния е превишавала многократно езиковите му познания. Скандинавската дума алем съответства на английската елем, бреза, бряст, гъвкавото и здраво дърво, от което са били изработвани лъкове и стрели. По случайност се оказва, че същата дума има и английско значение. Английското алмс означава благотворително дарение и вероятно произхожда от старогръцкото елеас, изпитвам съжаление. Две линия ADPS, буквално тлъстата линия. Въпреки че анатомическата достоверност на пасежа никога не е била поставена под съмнение от вещи в боя военни през целия период от 1000 години, средната част на тялото е мястото, където се намират най-жизнено важните нерви и кръвоносни съдове, етимологията на самия термин е тайнствена. В тази връзка си заслужава да отбележим. Една от исландските саги, където се споменава за ранен воин през 1030 година, който, изваждайки стрела от гърдите си, вижда парчета от тъкан около острието и казва, че все още има тластина около сърцето си. Повечето учени са съгласни, че това е иронична забележка на човек, който знае, че е смъртно ранен, но при всички случаи в нея има логика от анатомична гледна точка. През 1847 година американският историк Робърт Милър, позовавайки се на същия пасъж от Ибн Фадлан, пише: въпреки че са били свирепи бойци, викингите са имали слаби познания за устройството на тялото. Обучавани да нападат противника по средната вертикална линия на торса, те, естествено, биха пропуснали сърцето, разположено в лявата страна на гръдния кош. Слаби познания би трябвало да се припишат на самия Милър, а не на викингите. В последните няколко стотин години обикновените жители на Запада винаги са вярвали, че сърцето се намира в лявата гръдна кухина. Американците поставят ръка отляво, произнасяйки клетва за вярност. В нашите фолклорни балади има описани безброй случаи на войници, спасени от носената отляво до сърцето Библия, спряла фаталния куршум и тъна. На практика сърцето представлява образование в средата на гръдната кухина, някои от чието съставни части се намират отляво, но острие, насочено централно в гърдите, би го пронизало със сигурност. 99. Три, съгласно религията си, мюсюлманите вярват, че Божият пратеник е запретил жестокостта към животните. Това убеждение се разпростира дори и върху най-баналната житейска практика, като например да се разтоварват прегатните животни бързо, за да не бъдат обременени излишно дълго. Освен това, арабите винаги са намирали изключително удовлетворение в отглеждането и дресировката на коне. Скандинавците нямат особено отношение към животните и всички арабски наблюдатели са отбелязвали липсата на любов към конете. Тях. Четири, от болшинството ранни преводачи на Ибн Фадлан са християни без познания за арабската култура и техните интерпретации на горния пасъж отразяват невежеството им.
В доста свободен превод, италианецът Лъкала, 1847 година, казва: на сутринта се свестих от пиянския си унес и като видях, че съм подобен на бездомно куче, много се засрамих от състоянието си. Скувмант, в коментара си от 1919 година, набързо заключава, че не може да се има вяра на Ибн Фадлановите батални истории поради вечното му пиянство по време на битките, за което той сам си признава. Доста по-снисходително де Шателие, признат викингофил, заключава през 1908 година, арабинът скоро бил завладян от опиянението на битката, квинтесенцията на нордическия героичен дух. Аз лично съм задължен на Масуд Фарзан, учения суфит, който ми изясни аналогията, направена от Ибн Фадлан във въпросния пасаж. Фактически той сравнява себе си с персонаж от стара арабска басня. Пиян човек пада край пътя в луквата, образувана от съдържанието на собствения му стомах. Бездомно куче минава и започва да ближи лицето му. Пияният си въобразява, че любезен минувач го почиства и с благодарност го благославя, нека Аллах те дари с покорна челяд. След това кучето вдига крак и уринира върху пияния, който отново благодари, нека Аллах те благослови за топлата вода, с която изми лицето ми. В арабската култура историята носи типичното за исляма. Послание срещу пиянството и завуалираният намек, че алкохолът е кхмер, да е мръсен колкото урината. Малко е вероятно Ибн Фадлан да е очаквал читателите му да си помислят, че е бил някога пиян, а по-скоро, че е успял да избегне. Препикаването, тъй както и преди това е отървал смъртта на косъм. 100. Пет, урината е източник на амоняк и следователно превъзходно средство за почистване. 101. Пустата на смъртната заплаха. Болилив нареди да доведат 7 яки коня и преди да преполови. Денят ние потеглихме от палата, през ръвното поле към далечните хълмове отвъд. Заедно с нас тичаха и 4 хрътки, чисто бели на цвят, превъзходни животни, които бих оприличил по-скоро на вълци. Отколкото на кучета, толкова свирепи изглеждаха те. Това съставляваше цялостната ни нападателна сила и, бих казал, слабовата. Ми изглеждаше тя срещу такъв мощен неприятел, ала нордмените извънредно много се уповават на изненадата и хитроумното нападение, а също и на това, че, по техните думи, всеки един от тях струва колкото 4 или 5 от другите. Трудно можех даже и да си помисля за каквито и да е военни начинания поради извънредната умора на тялото и с изумление осъзнах, че нордмените не споделят моята гледна точка. Хергер просто каза, винаги ще бъде така. Както сега, така и във Валхала. Валхала е техният рай. Той представлява огромен палат, където войните се сражават от зори до мрак, след което загиналите в битката отново оживяват и всички заедно участват в пир, на който храната и пиенето никога не свършват, и на следващия ден отново има битка. Отново загиналите оживяват, и отново има пир и така продължава техният рай през вечността. Едно заради това те никога не намират за странно воденето на война през всеки ден от живота си на този свят. Водеха ни кървавите следи, оставени от отстъпващите в нощта конници. Кучетата тичаха напред, възбудени от кръвта по пътеката. Спяхме само веднъж, за да приберем едно от захвърлените им оръжия. То представляваше ръчна секира с дръжка от дърво и острие от дялан камък, закрепено за дръжката с кожени ремъци. Ръбът на секирата беше извънредно остър и като цяло острието, изработено с умение, сякаш беше скъпоценен камък, предназначен да задоволи суетата на някоя богата дама, до такава степен изработката и остротата на ръба впечатляваха. Никога не бях виждал подобно. 102. Оръжие и Хергер ми каза, че тези същества изработват всичките си инструменти и пособия от камък. Ние продължавахме да напредваме бързо по следата, водени от лаещите хрътки и, малко по малко, лаят им ме ободри. Най-после достигнахме височините и навлязохме между тях без забавене и колебание. Лицата на спътниците ми бяха белязани от знака на страха, но с някаква мълчалива, мрачна упоритост те преследваха целта си устремно, без да се спират или отклоняват в страни. Въздухът тук, на високото, беше хладен и между високите зелени дървета. Студеният вятър залепяше дрехите по телата ни и изваждаше пара от ноздрите на конете и бягащите кучета. Ние продължавахме, без да спираме, докато някъде по средата на деня не стигнахме до една по-различна местност. Това беше белатисто плато, с тук там открита, черна на цвят вода, пусто и враждебно. Тази местност беше подгиснала и влажна, приличаше на пустиня и над земята се стелеше рехава мъгла. Нордмените наричат тези плата пустата на смъртната заплаха 2. Очите ни видяха как мъглата се е скупчила на валма по земята, подобно на малки облаци, пръснати по полето. На едно място въздухът е чист, после на друго белите облачета са увиснали ниско, до конските колене, и в тези места кучетата се скриваха в тях. В следващия миг излизаха на открито, сякаш никаква мъгла не е имало.
Така изглеждаше пустата. Гледката ме впечатли много, макар нордмените да я приемат за нещо обикновено. Казаха ми, че в тази област има много белатисти езера и от пукнатините в земята извират на тълъзи горещи извори. В такива места мъглата се събира и не се вдига през целия ден и затова тази местност била наричана земята на димещите езера. Тук почвата е трудна за конете и ние забавихме ход. Кучетата също запристъпяха по-боязливо и забелязах, че вече не лаеха толкова. Напористо. Не след дълго дружината ни придоби съвсем различен вид. Както препускахме в галоп, стичащи кучета отпред, изведнъж започнахме да се движим предпазливо. Умълчаните хрътки се засуетиха току пред краката на конете, които понякога се препъваха в тях. Все още беше много студено и забелязах тук там малки снежни преспи, макар, доколкото си спомням, да беше още лято. 103. Така, с бавна стъпка пропътувахме доста разстояние, докато не започнах да се съмнявам, че сме загубили пътя и че никога няма да можем да се върнем обратно през пустата. Изведнъж кучетата спряха. Нямаше нищо, никаква промяна в терена или какъвто и да е белег по земята, но кучетата се закуваха на място, сякаш бяха стигнали ограда или някакво осезаемо препятствие. Цялата ни група застана там и всички се заоглеждахме наоколо. Не се чуваше нищо, нито дори звук на птици или животни, единствено гробна тишина. Болилив каза, от тук започва земята на Вендол, и войните затупаха конете по шиите, за да ги успокоят. Явно и те, както и ездачите им, усещаха нещо в това място, защото пръхтяха неспокойно и се дърпаха. Болилив беше стиснал устни, ръцете на Ехков трепереха, докато държаха юздите, Хергер беше блед и шареше нагоре надолу с очи, както и всички останали показваха по своему безпокойството си. На страх устата е бяла, казват нордмените и видях, че това. Е истина, защото всички бяха побледнели около устните и устата, ала. Никой не говореше за страха си. Оставихме там кучетата и продължихме напред през тънкия и хрущещ под копитата сняг и все по-скъстяващите се мъгли. Войните не говореха помежду си, само на конете. С всяка крачка ставаше все по-трудно да се карат добичетата напред и се налагаше да бъдат поощрявани с ласкави думи и резки ритници. Скоро пред нас изникнаха неясни сенки в мъглата и ние се приближихме предпазливо. Очите ми видяха следното, на високи колове от двете страни на пътя бяха набити черепите на огромни зверове, раздинали челюсти в знак на нападение. С приближаването ни се видя, че черепите са от гигантски мечки, звяр, обожествяван от съществата Вендол. Хергир ми каза, че черепите пазели границите на техните владения. Пред нас в далечината изникна друго препятствие, сиво и грамадно, голяма скала, висока колкото оседлан кон и издялана във форма на бременна жена с надут корем и гърди, без глава, крака и ръце. Оплескана от явно скорошни жертвоприношения, тя беше. Цялата на кървави ивици и представляваше отвратителна гледка. Никой не каза нито дума. Раздалечени на крачка един от друг, войните изтеглиха мечовете си и продължиха на штрек. Трябва да. 104. Спомена едно типично нордменско качество, само преди миг бе видно, че се боят, но с преминаването на границата на демонските владения, все поблизо до причината за страха им, собствените им страхове изчезнаха. Те сякаш винаги вършат нещата наопаки, обърквайки наблюдателя, защото сега, пред лицето на опасността, ги обзе определено спокойствие. Единствено конете проявяваха нервност. И все по-трудно ги подкарвахме напред. Отново усетих в ноздрите си миризмата на гниещи трупове, също като в палата на Ротгар, и сърцето ми беше готово да спре от ужас. Хергер, който ездеше до мен, каза с загрижен глас, как си? Без да мога повече да крия чувствата си, отговорих, страх ме е. Хергер продължи със същия тон, страх те е, защото си мислиш за предстоящото и си представяш ужасни неща, които биха смразили кръвта на всеки. Не се опитвай да гледаш в бъдещето и отпусни сърцето си. Знаеш, че никой. Човек не живее вечно. Тогава видях истината в думите му и казах, моят народ има поговорка, благодаря на Аллаха, че в своята мъдрост е поставил смъртта в началото на живота, а не в края му. Хергер се засмя кратко и отвърна, пред лицето на страха гори и арабинът говори истината, и продължи напред и повтори думите ми на Болиуив, който се засмя на свой ред. Шегата беше добре дошла за всички в този момент. Изкачихме се по височината и като достигнахме билото, под нас се откри селището на Вендол. Ето какво представляваше то, както го видяха очите ми, беше в долина и в нея бяха разположени в кръг коливи от кал и слама, строени сякаш от деца, а в центъра на кръга димеше голям, догарещ огън. През вдигащата се пелена на мъглата не се забелязваха нито коне, нито други животни, никакво движение или признак на живот. Болиуив слезе от коня си, след него и всички останали заедно с мен. Усетих как сърцето ми блъска в гърдите и въздухът ми не достига, като гледах дивашкото обиталище на демоните. Шепнеш кум. Попитах, защо няма никой. 105.
Тия Вендол са нощни същества, подобни на прилепите и кокомявките, отговори Хергер, и почиват през деня. Сигурно спят сега и ние ще слезем долу, ще ги нападнем и ще ги изколим, докато сънуват. Ние сме толкова малко, казах аз, без да откъсвам очи от множеството колиби. Напълно достатъчно, отговори Хергер и ми подаде медовина, и аз отпих с благодарност, като възхвалих Аллаха, че нейната употреба не е нито забранена, нито дори гледана с лошо око. Тъй признавам си, че езикът ми започваше да се приобщава към тази. Коварна течност, ала така се случва в живота, с повторението много чужди преди неща престават да бъдат неприемливи. Усещах дори, че миризмата на леш, идваща от колибите на изчадията, повече не ме дръзнеше. Бях престанал да я усещам. Хората от север са доста особени по отношение на миризмите. Те не поддържат чистота и, както вече казах, приемат храна и напитки от всякакъв произход, дори и нечисти. Въпреки това ценят обонянието най-много от всички сетива. Ако в битка им отсекат ухо, смятат го за малка загуба, както и пръст на ръката или крака, дори самия крайник, и понасят подобни усъкътявания с безразличие. Загубата обаче на носа. Смятат за равна на смъртта, дори и ако става въпрос само за месестия му връх, което за други народи би било напълно незначителна. Контузия. Далеч за помаловажно се смята струшаването на носните кости в битка или в резултат на удар и на мнозина от тях носовете са криви по тази причина. Не успях да науча защо толкова много се страхуват. От отсичането на този орган. Четири събрали отново сили, Болиуив, хората му и аз заедно с тях оставихме конете на височината, като се наложи да оставим някой да ги наглежда, толкова изплашени бяха добичетата. Надявах се това да бъде аз, ала на празно. За целта оставиха Халтъв, който беше ранен и щеше да бъде от по-малка полза в боя. Останалите внимателно заслизахме надолу по хълма, проправяйки си път между болнавите. Трънаци и умиращи храсти към жилищата на демоните. Придвижвахме се тихо и предпазливо и, без да предизвикаме тревога. Скоро се оказахме в самото сърце на селището. 106. Болиуив не каза и дума, само даваше напътствия и заповеди с ръце. Разбрах, че трябва да се разделим по двама и всяка двойка да поеме в различна посока. Хергер и аз трябваше да нападнем най-близката колиба, а останалите – други. Изчакахме, докато всички заемат позиция пред постройките и тогава Болиуив извика и като вдигна грамадния меч Рундинг, поведе атаката. Втурнах се заедно с Хергер в определеното жилище и кръвта блъскаше в главата ми и усещах меча в ръката си лек като перце. Бях готов за най-тежката битка в живота си. Вътре нямаше никой. Виждаха се само примитивните легла от слама, толкова непохватно изработени, че на вид приличаха повече на животински леговища. Втурнахме се веднага към следващото. Там също нямаше никой. В цялото село нямаше никой и ние се споглеждахме объркани, с израз. На изненада и удивление по лицата. Тогава Ехтгов ни извика и ние се събрахме в една от празните хижи, по-голяма от останалите. Въпреки, че нямаше жива душа, вътре не беше съвсем пусто. Подът беше засипан с крехки кости, които хрускаха под краката ни, деликатни и трушливи, сякаш бяха птичи. Изненадан се наведох да ги разгледам и навярващите ми очи съзреха полегатите линии на очно гнездо, после част от челюст. Истина ви казвам, ходехме по килим от кости от човешки лица и, като потвърждение на тази пъклена гледка, до стената на помещението, обърнати като съдини, само че блестящо бели, бяха наредени теменните части от човешки черепи. Хергер каза, че съществата Вендол се хранят с мозъка на жертвите си както човек яде яйце или сирене. Такъв им е обичаят и колкото и противно да изглежда дори и. Споменаването му, това е самата истина. В това време един от войните извика от друга хижа и ние влязохме там. Стаята беше гола, с изключение на голям, подобен на трон стол, издялан от огромен дънер, чието ветрилообразно облегало беше резбувано във форма на преплетени змии и демони. Подножието на стола се търкаляха лицеви кости от черепи и върху подлакътниците, където собственикът му би си подпирал ръцете, се стелеше кръв и остатъци от белезникава маса, човешки мозък. Вонята беше изключителна. Навсякъде около стола бяха подредени малки каменни фигурки като тия, които описах преди, и те образуваха нещо като отделено пространство край него. 107. Хергер каза, тук тя властва, и гласът му беше нисък и пълен със. Страхопочитание. Не успях да проумея какво иска да каже, но почувствах, че ми се повдига, главата ми се замайва и, без да мога да се сдържам, се облегчих на пода. Всички останали изглеждаха съсипани и въпреки, че никой не повърна, те скоро награбиха горящи въглени от огъня и започнаха да подпалват колибите. Една по една, те бавно захващаха, понеже бяха влажни и продължаваха да горят, когато нашата дружина се изкачи по хълма, възседна конете и напусна долината на Вендол, а след това и пустата на смъртната заплаха.
Всички бяхме тъжни и мрачни, защото демоните ни бяха надминали по хитрина и ковърство, като предвидиха нападението ни и напуснаха леговището си. Единствената вреда, която им нанесохме, изгарянето на селото им, за тях беше незначителна. Едно от някои авторитети по митология спорят, че не скандинавците са измислили идеята за нескончаемата битка, а че тя по-скоро принадлежи на килтите. Каквато и да е истината, нищо не противоречи на твърдението, че спътниците на Ибн Фадлан са споделяли подобен мироглед, още повече, че по това време те са били в контакти с килтите вече 150 години. Две буквално пустинята на смъртната заплаха. През 1927 година Томлинсън отбелязва, че дословно същият израз се среща и в Волсунга сага, и надълго и нашироко доказва, че това представлява родов термин за обозначаване на забранени за посещение места – табу. Томлинсън не е бил запознат, че в самия текст на сагата няма нищо подобно. Вярно, че в превода на Уилям Морис от 19 век съществува фраза «На самия край на света се намира пустиня на смъртната заплаха», но въпросният ред принадлежи на самия Уилям Морис и се намира в една от многобройните страници от неговите. Коментари върху оригиналната древногерманска сага. Три ислямът не одобрява главно ферментиралия сок от грозде, тъй е виното. Ферментирали напитки на основата на меда са разрешени. Четири обичайното психиатрично обяснение на страха от загуба на части на тялото е, че те се отъждествяват с кастрацията. В научния си. 108. Обзор от 1937 година относно значението на телесните деформации в примитивните общества, Енгелхард отбелязва, че в много от старите култури тази вяра съществува експлицитно. Например, на наманите от Бразилия наказват сексуалните престъпници, като отрязват лявото им ухо, като вярват, че по тази начин намаляват половата импотентност. Други общества придават особено значение на загубата на пръсти на ръцете, краката, а в случая с скандинавците – на носа. При много от тях размерът на носа се отъждествява с размера на пениса. Емерсън твърди, че важността, придавана на носа от примитивните общества, е атавистично убеждение, остатък от времето, когато хората били предимно ловци и зависели предимно от обонянието за намирането на плячка и избягването на неприятели. При подобен начин на живот естествено е загубата на това сетиво да бъде значителен недостатък. 109. Съветът на джуджето. Върнахме се по обратния път, но ездехме побързо. Конете сами. Ускоряваха ход и не усетихме как слязохме от височините и видяхме равното поле, а в далечината край морския бряг селището и големия палат на Рутгър. Тогава Болиоив кривна настрани и ни поведе в друга посока. Към високи скални пролуми, където се срещаха морските ветрове. Ездех до Хергир и го попитах защо се отклоняваме. Той отговори, че трябва да намерим местните джуджета. Това наистина много ме изненада, защото между северните народи няма джуджета. Никога не се виждат по улиците, нито да седят в краката на кралете, нито да броят пари или да служат като писари. Или което да е от другите неща, известни за джуджетата. Едно никой нордмен не беше споменавал пред мен за джуджета и аз. Не можех да си представя, че такава гигантска раса едва би дала живот на древни същества. Достигнахме до местност, пълна с пещери, празни и бролени от ветровете, и Болиоив слезе от коня. Така направиха и останалите и продължихме пеша. Дочух със къщ звук и наистина видях как от дупките в скалата излиза пара. После влязохме в една от пещерите и там видяхме джуджетата. На вид изглеждаха така, на ръст колкото обикновено са събратята им, но с големи ръце и черти на извънредно стари хора. Както жените, така и мъжете сякаш бяха на преклонна възраст. Мъжете носеха бради и имаха сериозен израз на лицата. Жените също имаха косми по лицата и като цяло приличаха на мъже. Всяко от джуджетата носеше дреха от самур или друго махнато животно и на кръста тънък колан от щавена кожа, украсен с кувано злато. Малките людени посрещнаха учтиво и без признак на страх. Хергир каза, че притежават магически способности и никой човек на света не може да ги сплаши, ала конете предизвикват уплах от тях и затова бяхме оставили нашите в подножието. Той добави също, че 110. Силата им се крие в тънките им колани и всяко джудже би дало мило и драго да си го възвърне, ако бъде изгубен. Видът им на много възрастни също не бил измама, защото продължителността на живота им е по-голяма от тази на обикновените хора. Също били способни в плътските дела от най ранна възраст и дори като малки деца притежавали огромни членове и косми между краката. Наистина това е отличителният белег, по който всички обикновени родители познават, че детето им принадлежи към расата на джуджетата и като магическо същество трябва да бъде отведено на хълмовете да живее със себе подобните си. След като направят това, родителите благодарят на боговете и принасят жертви, защото раждането на джудже се смята за добра поличба. Това са поверията на нордмените, както ми ги разказа Хергер, и понеже не знам дали е лъжа или истина,
предавам дословно думите му. Забелязах, че със скъщият звук и парата излизат от големи съдове, в които се потъпяха изкувани стоманени остриета, за да се закалят. Тези древни майстори изработват оръжия, високо ценени от нордмените, и аз наистина видях как спътниците ми се озъртат любопитно като жени на Сергия за скъпи куприни. Болилив попита нещо събралите се насреща дребосъци и те го насочиха към най-високата част на пещерата навътре, където седеше самотно джудже, явно най-старият от тях, с коса и брада чисто бели и избръчкано, набръздано лице. Наричаха го Тенгул, което означава съдник на доброто и злото, а също и пророк. Този Тенгул сигурно ще да е притежавал магически способности, както казваха всички, защото веднага поздрави Болилив по име и го покани да седне до него. Болилив седна и всички застанахме на разстояние и зачакахме. Болилив не му поднесе дарове, защото нордмените не отдават почести на малкия народ. Те вярват, че съдействието им трябва да се получава даром и е грешно да се насърчава услужливостта на джудже с дарове. Ето защо Болилив седна и джуджето, наречено Тенгул, го погледна, затвори очи и занарежда, като се поклащаше напред назад. Гласът му беше креслив като на дете и думите му, според Хергир, бяха: тези, о, Болилив, ти си велик воин, но срещна равносилен съперник в лицето на чудовищата на мъглата, така наречените 111 некрофаги. И това ще бъде битка на живот и на смърт, и ти ще се нуждаеш от цялата си сила и разум, за да надделееш предизвикателството. Тенгулът продължи така още известно време, като се люлееше назад-напред, и значението на думите му беше, че Болилив е срещнал труден противник, и макар всички да знаехме това и най-вече самият Болилив, той търпеливо слушаше. Видях също, че Болилив не се обиди, когато джуджето му се присмиваше, и то неведнъж, дошъл си при мен, защото си нападнал изчадията в белатистите земи и това не ти донесе никакъв успех. И сега си тук за съвет и порицание като дете при баща си и ми казваш, какво да правя сега, когато всичките ми планове се провалиха. Тенгулът дълго се смя на тези си думи и после сбръчканото му лице стана мрачно и той продължи, о, Болилив, виждам бъдещето, но не мога да ти кажа повече от това, което знаеш. Ти и всичките ти смели бойци събрахте умение и кураж да нападнете демоните в пустата на смъртната заплаха. В това измамихте себе си, защото то не беше истинско геройско начинание. Слушах тези думи с учудване и си мислех, че нашето пътуване дотъм си беше истински подвиг. Не, не, благородни Болилив, продължаваше Тенгул, ти предприя лъжовна мисия и дълбоко в сърцето си знаеше, че тя не си струва. Такава беше и битката с огнения дракон Коргон и тя ти струва множество чудесни войни. До какъв край достигнаха всичките ти планове? Болилив продължаваше да мълчи. Само седеше до джуджето и чакаше. Голямото предизвикателство за храбрия боец е в сърцето, а не в противника. Каква полза да налетиш на поселището на Вендол и да избиеш възможно най-голям брой от тях, докато спят? Колкото и да изколиш, това ще спре войната толкова, колкото отрязаният пръст ще спре бойца. За да убиеш истински, трябва да пронижеш дълбоко в главата или сърцето, така е и с чудовищата. Но това всичко ти го знаеш и нямаш нужда от съвета ми, за да го научиш. Като се клатеше, джуджето продължаваше да гълчи Болилив и той приемаше укорите, без да отговори, само навеждаше още по 112. Надолу глава. Ти извърши дела, продължи Тенгулът, присъщи на обикновен човек, ала не успя да се проявиш като истински герой. Героят извършва това, което никой човек не посмява да извърши. За да победиш Вендол, трябва да удариш в главата и сърцето. Трябва да победиш върховната им майка в дълбините на грамотевичните пещери. Нищо не разбрах от тези думи. Знаеш това, което е било известно от самото начало на човеците. Трябва ли смелите ти войни да загинат един по един? Или е по-добре да удариш в сърцето на майката в пещерите? Това не е предсказание. Ти трябва да избереш дали да постъпиш като човек или като герой. Тук Болилив отговори нещо, но гласът му беше нисък и се загуби във воя на вятъра отвън. Какъвто и да беше отговорът, джуджето продължи, това е отговорът на истински герой и аз не бих очаквал друг от теб. Затова ще ти помогна в изпитанието. Тогава от вътрешността на пещерата излязоха на светло много други джуджета и в ръцете си носеха различни предмети. Това тук, каза Тенгулът, са ремъци, направени от кожите на тюлени, хванати при първото топене на леда. Те ще ви помогнат да достигнете входа на пещерите от към морето. Благодаря ти, каза Болилив. Това тук, продължи Тенгул, са 7 кинжала, закалени на пара и посредством магия, за теб и шестимата ти войни. Дълги мечове няма да ти бъдат от полза в пещерите. Носете тези оръжия като смелчаци и ще постигнете всичко, което желаете. Болилив взе кинжалите и благодари на джуджето. После стана и попита, кога трябва да извършим нападението.
Вчера е по-добре от днес, а утре е по-добре от деня след това. Действайте бързо и направете това, което възнамерявате, с твърдо сърце и силна ръка. Какво ще стане, ако успеем? Попита Болиуив. Тогава демоните ще бъдат смъртно ранени и ще се опитат да ударят за последен път и след тази агония на земята ще настъпи вечен. 113. Мир. И твоето име ще бъде прославено навеки във всички дворци на северните земи. Така се прославят делата на мъртвите, каза Болиуив. Това е вярно, отговори Джуджето и се засмя със смеха на малко дете, но също и делата на живите герои. Никой не възпява обикновените хора. Това го знаеш. Тогава напуснахме пещерата и Болиуив раздаде на всеки от нас по един от направените от джуджетата кинжали и ние се спуснахме от ветровитите скалисти проломи към равното поле и стигнахме палата на Рутгър с падането на нощта. Всичко това се случи наистина и аз го видях със собствените си очи. Едно още от времето на египтяните среди земноморските народи са смятали джуджетата за особено интелигентни и достойни за доверие, като са им поверявали често боравенето с пари и воденето на сметки. Две от приблизително 90-те скелета, запазени и надежно датирани от викингския период в Скандинавия, може да се заключи, че средната височина е била приблизително 170 см. 114. Събитията от нощта преди нападението. Тази нощ мъглата не ни споходи. Млечно-белите вълма се спуснаха от височините, но останаха да висят между дърветата в гората, без да изпълзят на равното поле. В големия палат на Рутгър се състоя гръмко пиршество и войните, заедно с Болиуив, се присъединиха към общото веселие. Две грамадни рогати овце едно бяха заклани и изядени напълно, и всеки от мъжете изпи огромни количества медовина. Сам Болиуив тръшна поне половин дозина, че и повече рубини, ала въпреки празничното настроение нито той, нито войните му бяха напълно безгрижни. От време на време ги забелязвах. Как поглеждат към дарените от джуджетата кинжали и въжетата от тюленова кожа, поставени настрани. А също се присъединих към тези мъжкарски забавления, защото се чувствах един от тях след толкова време, което бяхме прекарали заедно, или поне така ми се струваше. Признавам си, през тази нощ се усещах, сякаш съм бил роден като нордмен. Хергер, силно пиян, без притеснение разказваше за върховната майка, царицата на демоните, тяхната върховна майка е много стара и живее в грамотевичните пещери. Те се намират във вътрешността на скалистите ридове, недалеч от тук. Към тях водят два входа, един от към сушата и друг от към морето, но първият се охранява зорко от Вендол, които пазят царицата си с цената на всичко. Ако нападнем оттам, всички ще бъдем избити. Ето защо ще се промъкнем откъм морето. Аз веднага полюбопитствах, какво представлява тази тяхна върховна майка. Хергер отговори, че никой нордмен не знае това със сигурност. Ала се говорело, че е много стара, постара от магюсницата, наречена ангел на смъртта и също, че е страховита на вид и на главата си носи корона от змии и притежава неописуема сила. После добави, че 115. Демоните се съветват с нея и тя ги направлява във всички страни от живота им. Две след това се обърна настрани и заспа. После се случи следното. С напредването на нощта пирът започна да затихва и войните един по един се унесоха в сън. Болиуив дойде при мен и седна, като отпиваше от рога си. Алкохолът не беше замъглил ума му и той заговори на техния език, като произнасяше думите бавно, за да го разбирам. Най-напред ме попита, схвана ли какво каза джуджето Тенгол. Аз отговорих утвърдително и добавих, че съм го направил с помощта на хъркащия до нас Хергер. Болиуив продължи, тогава знаеш, че ми е писано да умра. Изрече думите си и погледът му беше ясен и твърд. Не знаех какво да направя и как да отговоря, ала накрая смотолевих по нордменски обичай, не вярвай на предсказание, докато не се сбъдне. Три Болиуив каза, ти видя много от нашия живот. Кажи ми сега дали е истина, че можеш да рисуваш звуци. Отговорих утвърдително. Тогава не. Се прави на много смел и бъди предпазлив. Ти вече се обличаш като нордмен и говориш като такъв, не като чужденец, обаче гледай да останеш жив. Поставих ръка на рамото му, както бях видял да правят приятелите му, когато го поздравяват. Той се усмихна, не се страхувам от нищо и нямам нужда от успокоение. Казвам тези думи заради твоята собствена безопасност. Сега най-добре да спим. И като изрече това, той ми обърна гръб и се посвети на една от рубините, като я облада на дозина стъпки от мястото, на което бях седнал и аз обърнах глава, като чух учестеното дишане и смеха на жената. Дълго време мина, докато най-сетне сънят ме обори.
Едно в Далман, 1924, пише, при особени случаи церемониално са били клани и изяждани кочове за увеличаване на потентността, като се е смятало, че грамадните рогати животни са повисши от женските. На практика по това време както мъжките, така и женските овце са имали рога. 116. Двей Джоузеф Кантрел отбелязва, че има тенденция в германската и нордическата митологии, която приписва на жените особени способности, магически качества и затова мъжете не бива да им се доверяват. Главните богове в тези митологии са все мъже, но валкирите, което означава тези, които избират мъртвите, са жени и те пренасят загиналите с оръжие в ръка към рая. Валкириите са три на брой, както са три норните или съдбовниците, които присъстват при раждането на всеки и определят развоя на живота му. Норните са Урт, миналото, Вертанди, настоящето и Скуит, бъдещето. Те предат нишката на съдбата на човека, а преденето е дейност, извършвана от жени, обикновено са представени като млади девици. Вирт, англосаксонско божество, отговорно за съдбата, също е жена. Логично е да се заключи, че тенденцията да се свързва женското начало с съдбата на човека е пермутация на постарата идея, че жената е символ на плодовитостта и управлява раждането и растежа, респективно съдбата на живите същества. Кантрил също отбелязва, че на практика ни е известно, че контактът с боговете, заклинанията и другите шаманистични функции в нордическото общество са били извършвани от възрастни жени. По тази логика отношението към жената изобщо е било отношение на подозрителност. Съгласно Харвамал, никой не бива да се доверява на думите на девици или омъжени поради лъжливите им сърца, защото те са създадени на въртящо се колело и по природа са непостоянни. Бендиксон казва, между ранните скандинавци е съществувало някакво разделение на житейските отговорности между половете. Мъжете управлявали физическите дела, докато жените се занимавали с духовното. Три изречението е парафраза на известната викингска максима, която в пълен текст звучи така: не възхвалявай деня, преди да е дошла вечерта, жена, преди да е родила, меч, преди да е изпитан в битка, девица, преди да стъпи под венчило, пътека по леда, преди да е премината, пиво, преди да бъде изпито. Подобен мъдър, реалистичен и някак циничен мироглед е бил споделен както от скандинавци, така и от араби. При арабите той често се изразява не с подобни афоризми, а по-скоро в басни и дори сатирични разкази. Съществува една суфитска история за един човек, който попитал мъдрец, да. 117. Предположим, че пътувам извън града и трябва извърша обредното си. Измиване в потока. Накъде трябва да гледам, когато изпълнявам? Ритуала, на което мъдрият отговорил, към дрехите си, за да не ти ги откраднат. 118. Грамотевичните пещери. Преди още първите розови ивици на зората да осветят небето, Болиуив, войните му и моя милост, заедно с тях напуснахме, възседнали конете си, кралството на Ротгър и поехме по ръба на височините по протежение на брега. Тялото ми трудно се преборваше с нощния пир и усещах главата си тежка и стомаха разбъркан. Със сигурност така се чувстваха и останалите, но никой не даваше израз на неприятните си усещания. Ездехме бързо по ръба на стръмните ридове, страховити сиви каменни грамади, извисени над морето, а в подножието им, на стотици стъпки под краката на конете, се виждаше запененият и бурен прибой. Тук там по брега се забелязваха къси каменисти плажове, но в по-голямата му част скалите и водата се срещаха направо и вълните се разбиваха отгоре им с грамотевичен тътен. Видях Хергер, натоварил тюленовите въжета на коня си и подкарах напред, за да ездим заедно. Запитах го каква е целта ни днес, но си признавам, че не ме беше грижа кой знае колко, дотам бяха замъглили ума ми тежеста в главата и парещата болка в стомаха. Той все пак ми отговори, още тази сутрин ще нападнем царицата на Вендол в грамотевичните пещери. Ще го направим, като се промъкнем откъм морето, както вече ти казах. Докато яздех, погледнах от седлото надолу към вълните, блъскащи стръмните скали, и попитах, с лодка ли ще нападаме. Не, кратко каза Хергер и потупа с ръка въжетата от тюленова кожа. От това ми стана ясно, че ще се спуснем по въжета надолу по стръмнината и по някакъв начин ще трябва да влезем в пещерите. Това вече наистина ме оплаши, защото винаги съм имал страх от височини. Дори високите сгради в Багдад ме довеждаха до паника и винаги избягвах да се качвам по горните етажи. Казах това на Хергер. 119. Бъди благодарен, защото извади късмет, отговори той. Попитах какъв ще е този късмет. Щом имаш страх от високото, днес ще можеш да го преодолееш. Ще се изправиш срещу голямо предизвикателство и ще бъдеш обявен за герой. Не искам да бъда герой, възразих аз. Той се засмя на тези ми думи и каза, че говоря така само защото съм арабин и на всичкото отгоре главата ми е от дърво, както нордмените наричат махмурлука. И то си беше вярно.
Също обаче беше вярно, че мисълта да увисна надолу по стръмнината съвсем ме разстрои. Истина ви казвам, бих предпочел. Всичко друго, да легна с жена в месечно неразположение, да пия от златна чаша, да ям свински фашки, да извадят очите ми, дори самата. Смърт, всяко от тези неща пред това да се спусна по проклетото въже без нищо под краката си. Не можех повече да сдържам чувствата си. Гневно му казах, ти и Болиуив и цялата ви дружина можете да се правите на герой колкото си искате, щом така ви се иска. Аз обаче не искам да имам нищо общо с това и ви напускам. Хергер отново се засмя на тази реч, а след това извика Болиуив и бързо му заговори. Той на свой ред отвърна през Рамо и Хергер. Преведе, Болиуив каза, че ще правиш това, каквото правим всички. Изпаднах в пълно отчаяние и възразих, не мога да го направя. Ако ме накарате на сила, просто ще. Умра. Как така ще умреш? Каза Хергер. Ще падна от въжето. Този отговор го накара отново да избухне в чисто сърдечен смях. После той преведе думите ми на останалите, които на свой ред направиха същото и след това Болиуив изрече няколко думи. Хергер се обърна към мен, Болиуив каза, че можеш да паднеш единствено ако сам отпуснеш ръцете си от въжето и само глупак би направил това. Каза също, че може да си арабин, но не си глупак. Такава е природата на човека. По свой начин Болиуив ми каза, че вярва в способността ми да го направя и това ме накара аз самият. 120. Да повярвам и сърцето ми, свито до тогава, се отпусна. Хергер забеляза. Това и изрече следните думи, всеки си има собствен страх. Един се бои от затворено. Пространство, друг от удавяне и всеки се присмива на другия, като го нарича глупак. Тези страхове са подобни на това да предпочиташ една. Жена пред друга, или месото на овена пред свинското, или зелето пред лука. Затова ние казваме, страхът си е просто страх. Не бях в настроение да слушам подобно философстване и му го казах, защото усещах в себе си по-скоро гняв, отколкото страх. И тогава Хергер се засмя и ми припомни моите думи, хвала на Аллаха, че е поставил смъртта в края на живота, а не в началото му. В същия дух му отвърнах, че не виждам ползата от това сам да ускориш края си, а той каза, надали някой иска това, но погледни Болиуив. Виж го как. Седи изправен на седлото, как гледа напред, макар да знае, че скоро ще умре. Как така ще умре? Не знам такова нещо. Ти може и да не знаеш, прекъсна ме Хергер, ала той знае и без да ми каже дума повече, се обърна напред и ние. Продължихме да яздим в мълчание, докато слънцето се изкачи нависоко и ярко заблестя. Тогава чак Болиуив даде заповед да спрем ми. Всички слезохме от конете и се подготвихме да влезем в грамотевичните пещери. Знаех, че нордмените са смели до смърт, но сърцето ми се обърна в гърдите, когато погледнах надолу в пропаста и усетих, че ще изпразня стомаха си всеки миг. Истина казвам, склонът беше напълно отвесен и по него не се виждаше и най-малката опора за крак или ръка, и се спущаше направо в морето на повече от 400 крачки под нас. Разбиващите се долу вълни изглеждаха дребни, сякаш нарисувани от майстор на миниатюри. Аз обаче добре знаех, че са. Големи като всички вълни по света и също толкова страшни, гледани отдолу. За мен спускането по тези скали бе чиста лудост, по-голяма от тази на побесняло псе. Ала нордмените пристъпиха към това по съвсем нормален начин. Болиуив нареди да забият здрави дървени. 121. Колове в земята, около тях завързаха въжетата от тюленова кожа, а свободните им краища метнаха надолу по скалите. Въжетата не бяха достатъчно дълги за подобна височина и се наложи да бъдат снаждани, за да достигнат до вълните под нас. Като успяхме да нагласим две, които да се спуснат до самото море, Болиуив се обърна към всички нас, аз ще сляза първи и когато стигна долу. Всички ще знаете дали въжетата са достатъчно здрави и дали е възможно да се извърши преходът. Ще ви чакам на дъното, върху онази тераса долу. Погледнах към тесния каменен корниз. Помислих, че да го наречеш тераса беше все едно да кажеш, че съществуват хризими камили. В действителност това си беше едва забележима издатина в дъното на стената, постоянно блъскана и заливана от прибоя. Стигнем ли всички дотъм, веднага ще нападнем царицата им, продължи да говори Болиуив и гласът му беше така безстрастен, сякаш казваше на някой слуга да приготви каша или му нареждаше да извърши някаква друга домакинска работа. Без повече думи, той се спусна надолу по склона. Ето как се извърши спускането, което за нордмените сигурно беше обичайна гледка, но аз бях впечатлен извънредно много. Хергер ми каза, че по този начин те събират яйца по времето, когато морските птици гнездят по стръмните крайбрежни склонове. Около кръстена. Слизащия се завързва въже и всички останали се хващат и го спущат надолу.
През това време той също се придържа с една ръка за второто висящо въже, а в другата ръка държи дебела здрава дъбова тояга, закрепена за китката с кожена примка. С нейна помощ той се отблъсква от скалата, докато се спуща надолу. Едно, докато боли Уив се спущаше надолу и ставаше все подребен, забелязах как ловко и без усилия борави с въжетата и тоягата, но и за миг не си помислих, че това е леко и лесно постижимо. Тази работа си беше трудна и определено изискваше доста опит. Накрая той стигна додолу и застана на тесния корниз, заливан от вълните. В действителност изглеждаше толкова дребен, че с мъка различих махането му с ръка. Това беше уговореният знак, че всичко е благополучно и Хергер се обърна към мен, следващият си ти. 122. Започнах да се извинявам, че се чувствам зле, че бих искал да видя някой друг да слиза, за да изуча по-добре как се борави с тоягата и въжето, ала Хергер ме прекъсна, с всеки следващ ще става по-трудно, защото все по-малко хора остават да държат въжето. Последният ще трябва да слезе изобщо без чужда помощ и това ще бъде Ехгов, чието ръце са от желязо. Предлагаме ти да слезеш втори в знак на нашето благосклонно отношение към теб. Хайде, тръгвай. Не видях в очите му никаква надежда за отлагане и ето, че се оказах напъхан в примката на въжето, стиснал в хлъзгавите си от под ръце дървената тояга, и хлъзгавото ми от под тяло трепереше от вятъра, когато премина ръба на склона и петимата нордмени, стиснали въжето, се изгубиха от погледа ми. Мислех си да отправя безброй молитви към Аллах, а също с окото на ума си и паметта на душата си да запомня всички чувства, изпитвани от човек, увиснал над пропаст и развяван от вятъра покрай лицето на скалист, отвесен вид. Щом обаче очите ми престанаха да виждат приятелите ми на върха, всички намерения се изпариха яко дим и само си повтарях непрекъснато хвала на Аллаха, като някой загубил ума си от болест или старост или невръсно дете. Признавам си, много малко от видяното остана в главата ми. Помня само как вятърът ме люлееше край стената на склона с такава скорост, че очите ми не можеха да се спрат на едно място и повърхността на скалата се сливаше в обща сива маса. Многобройните удари натъртиха костите ми и разкъсаха кожата ми на много места, и дори веднъж си мислех, че ще припадна, след като блъснах главата си в камъка и видях ярки бели петна, подобни на звезди, пред очите си. Това обаче не стана и след време, което ми се стори дълго като живота, достигнах дъното и боли Уив ме плесна по рамото с думите, че съм се справил отлично. Въжето отново беше вдигнато нагоре и през това време вълните се разбиваха върху нас. Трябваше да се боря, за да се задържа върху хлъзгавия каменен корниз и вниманието ми беше дотолкова погълнато от това, че така и не видях как се спуснаха останалите. Единственото ми желание беше да не бъда отнесен в морето. С очите си видях как вълните се извисяват колкото трима души, застанали един над друг, и когато всяка се удреше в скалата, за момент губех съзнание от силата. 123. На ледената водна въртележка, която на много пъти ме събареше. Мокър до кости и стреперещи челюсти, не можех да проруня дума през тръкащите си като конски копита зъби. Единствено видях Ехтгов, който, след като всички останали застанаха край нас, се спусна сам, като разчиташе единствено на силата на ръцете си, и когато накрая стигна до скалата долу, краката му се огъваха като на смъртник и трябваше да го изчакаме да се съвземе. Боли Уив заговори през шума на вълните, трябва да се спуснем във водата и да стигнем до пещерата с плуване. Аз тръгвам първи. Носете кинжалите в зъбите, за да са ви свободни ръцете. Течението е много силно. Това ново безумие дойде в момент, когато мислех, че не мога да понеса нови изпитания. Планът на Боли Уив беше според мен лудост подир лудост и пак погледнах вълните и на зъбените скали под тях. Усетих как се дърпат назад със силата на великани, само за да възвърнат мощта си и отново да се втурнат напред, като мачкат всичко пред себе си. Не беше за вярване, че човек може даже да се опита да преплува тези води, защото щеше да бъде разкъсан на парчета веднага. Не можех обаче да се възпротивя. Способността ми да възприемам се беше изчерпала и си мислех, че дали съм на един или на два косама от смъртта, беше без никакво значение. Просто напъхах кинжала под колана си, защото зъбите ми тръкаха толкова силно, че не биха го задържали. Колкото до останалите, направо ги мразех. Задето не проявяваха нито умора, нито трепереха от студ и всяка нова вълна сякаш ги настървяваше още повече и ги караше да се усмихват при мисълта за предстоящата битка. Боли Уив наблюдаваше движението на вълните и изчакваше подходящ момент. Изведнъж той скочи в прибоя. Аз се поколебах, ала някой, винаги съм си мислил, че беше Хергер, ме бутна. Потънах дълбоко в бушуващите води на ледения въртоп, течението ме преобърна с главата надолу и ме изтласка настрани. Виждах само зелена вода и тогава пред очите ми изникна Боли Уив, който риташе с крака към дълбочината, и аз го последвах и правех всичко, което правеше той. Заплувахме в нещо като проход под скалата.
В един момент течението се втурваше след нас, като ни дърпаше назад към откритото. 124. Море. Тогава Болиоив и аз след него се вкопчихме в един камък и не му позволихме да ни върне назад. Дробовете ми щяха да се пръснат, но в това време потокът потегляше обратно и усещах как ме избутва с огромна скорост напред, като ме блъска в стените на тунела. След това отново назад и отново последвах примера на Болиоив, като се хванах за спасителния камък и точно когато усещах, че парещата болка в гърдите и ледената вода ще ме довършат, течението се втурна навътре, като ме блъскаше насам натам. В следващия момент бях вече на повърхността и усетих, че дишам. Истина ви казвам, това се случи толкова бързо, че не успях даже да почувствам облегчение, напълно обяснимо след подобно преживяване, и даже не се сетих да благодаря на Аллаха за благоприятната си съдба и избавление. Зяпах с отворена уста и гълтах въздух ненаситно, и всички останали и Болиоив заедно с тях бяха показали глави над водата и правеха същото. Намирахме се в нещо подобно на вир или по-скоро езеро. Разположено в пещера с гладък каменен таван и вход от към морето, през който току-що бяхме преминали. Направо пред нас се простираше равен скалист терен и се виждаха три или четири сенки, наклякали около запален огън и напяващи нещо неразбираемо. Веднага ми стана ясно защо ги наричат грамотевични пещери. С всеки удар на прибоя кухината отвътре прокънтяваше с такава мощ, че ушите болеха и се усещаше как въздухът се свива и разпуска. На това място, в тази пещера беше нашият пръв сблъсък и Болиоив и войните му, и аз заедно с тях убихме с кинжалите си четирите демона. За пръв път ги видях ясно на емигащата светлина на огъня, който бясно припламваше с всеки удар на грамотевичния прибой. Съществата изглеждаха така, много подобни на човека във всяко отношение и едновременно като никой човек на лицето на земята. Бяха късокръки, дребни на ръст, ала масивно сложени и широки, обрасли с косми по всички части на тялото с изключение на дланите, ходилата и лицата. Широколики, с големи, грозни и изпъкнали уста и челюсти, главите им изглеждаха по-големи от главите на обикновените хора. Очите им бяха дълбоко хлътнали. Веждите грамадни, ала не по причина на гъсто окосняване, а поради издадените кости. Зъбите им също бяха големи и остри, но большинството от съществата износени и изтрити. 125. Във всички други страни на телесните си черти, отвори и полови органи бяха също като хора. Едно от тях не умря веднага и с езика си произведе някакви звуци, които ухото ми оприличи на членоразделна реч, но дали беше така, не зная и не бих могъл да твърдя подобно нещо. Болиоив се разглежда четирите трупа с гъста, сплъстена козина и тогава се чу смразяващ, разнасен от екота на пев, зловещ звук, който то се губеше, то се появяваше, заглушаван от прибоя и идваше от вътрешността на пещерата. Натам ни поведе и той. Тогава се натъкнахме на три други от тях, проснати на земята и с ръце, вдигнати в знак на покорство пред застанала в сянката фигура. Заети в напева си, проснатите не усетиха приближаването ни, ала фигурата ни забеляза и изкреща ужасяващо към нас. Това явно беше върховната майка, царицата на Вендол, но дали беше жена, не мога да кажа поради това, че беше стара дотъм, че да не личи полът и кратко. Болиоив сам се нахвърли върху легналите, като ги убии. Тримата, докато царицата се дръпна обратно в сенките и през цялото време надаваше ужасяващи крясъци. Не успях да я разгледам добре, но все пак това, което ще кажа, го видях със сигурност. Беше заобиколена от змии, които се извиваха под ръката, ръцете и врата и кратко. Те съскаха и стреляха с езици и както я бяха обградили по земята и по тялото, никой от войните не смееше да се доближи до нея. Тогава Болиоив е нападна и тя издаде пронизителен писък, когато кинжалът му потъна в гърдите и кратко, сляп за змиите около себе си, той продължи да нанася многобройни удари, ала тя продължаваше да стои изправена, въпреки че кръвта шуртеше като фонтан от раните, нанесени от острието му. Навсякъде се носеха страховитите и кратко писъци. Най-после тя се захлупи на земята и падна мъртва, а Болиоив обърна лице към нас. Тогава видяхме, че тази жена, тази царица на некрофагите, го беше ранила. От корема му стърчеше сребърна игла, подобна на игла за коса и трепкаше с всеки удар на сърцето му. Той я дръпна навън и от раната бликна струя кръв. Очаквахме да падне. Смъртно ранен, ала той остана прав и заповяда да напуснем пещерите. Излязохме през другия изход, който ни отведе към сушата. Пазачите, които го охраняваха, се бяха разбягали при виковете на умиращата си царица и ние потеглихме без забавене. Болиоив ни. 126. Заведе до мястото, където ни чакаха конете, и там се струполи на земята. Ехтков, с необичайно за нордмен скръбно лице, се разпореди да се изработи носилка и с нея отнесохме Болиоив обратно през полета, до кралството на Родгар.
През целия път Болюев беше в добро настроение и веселеше останалите. Много от шегите не разбирах, но... Го чух да казва, Рутгър сигурно няма да се зарадва на връщането ни. Ще трябва да заповяда още един пир, а май вече е един беден домакин. Войните се смееха на тази и на другите шеги и видях, че смехът им беше непресторен. Пристигнахме в кралството на Рутгър и ни посрещнаха с поздрави и щастливи усмивки и без тъга, въпреки опасната рана на Болюев, от която плътта му посивяваше, тялото му трепереше, а в очите му плъмтеше огънят на болна и трескава душа. Всички нордмени разбираха тези знаци. Разбирах ги и аз. Когато му донесоха купа с отвара от лук, той я бутна на страна и каза: «Не се старайте заради мен. Аз знам, че съм прихванал супената болест», и извика да приготвят угощението, като настоя да седне начело на трапезата, подпрен на каменна скамейка до дясната страна на краля, и пи медовина и беше весел. Бях наблизо, когато го чух да казва на Рутгър в разгара на веселбата: «Нямам роби. Всички мои роби са твои роби», отвърна Рутгър. «Нямам коне». «Всички мои коне са твои коне», отговори кралят ти. Продължи, не мисли повече за това. И Болюев се усмихна щастливо и цветът отново се появи по бузите му, и сякаш силите му се възвръщаха с всяка минута. После, макар и да не е за вярване, както си беше с превръзката на раната, дори придърпа една от рубините и като приключи, шеговито ми каза: «Един мъртвец не е от полза никому». Тогава сънят го обори и цветът на лицето му избледня и той задиша все по-немощно. Страхувах се, че никога няма да се събуди от този си сън. Сигурно и той мислеше така, защото беше стиснал здраво меча си в ръка, докато спеше. 127. Едно подобен метод за катерене и слизане по скали продължава да се практикува на Фарьорските острови, Дания, при събиране на птичи яйца, един от основните източници на храна за местните жители. Две въпросното описание на външните черти на съществата предизвикаха спорове по обясними причини. Виж приложенията. 128. Смъртните мъки на Вендол. Аз също заспах. Хергир ме събуди със следните думи: «Трябва да дойдеш бързо». Чух далечен тътен. Погледнах към прозореца от мехур 1, още не се беше съмнало, но скрапчих меча си. В действителност бях заспал, без да махам бронята си. Изтичах навън. Беше времето преди зазоряване, въздухът беше тежък, изпълнен с мъгла и с далечния тропот на копита. Това са Вендол. Знаят, че Болюев е смъртно ранен и искат да си отмъстят за смъртта на тяхната царица. Всички войни на Болюев, както и аз сред тях, заехме позиции край укрепленията, които бяхме издигнали срещу Вендол. Те бяха в доста окаяно състояние, но нямахме друг избор. Взирахме се в мъглата, за да съзрем галопиращите към нас конници. Очаквах да ме обземе голям страх, но не почувствах такъв, защото вече знаех какви са Вендол, бяха същества, макар и не хора, то поне прилични на хора, както маймуните приличат на нас, освен това знаех и нещо много важно, те бяха смъртни и можеха да умират. В това обаче бях сам, по лицата на войните на Болюев, въпреки усилията си да го скрият, беше изпицан страх. Нещата стояха така, наистина бяхме убили майката на Вендол, която беше техният предводител, но пък бяхме загубили Болюев, който беше нашият предводител, така че в редиците ни не се усещаше никаква бодрост, докато очаквахме приближаването на тътена. Тогава чух някакво оживление зад себе си и когато се обърнах. Видях това Болюев, блед като самата мъгла, облечен в бяло и с превръзки на раните си, стоеше изправен върху земята на царството на Рутгър. На всяко рамо имаше по един черен гарван и при тази гледка нордмените нададоха силен вой, вдигнаха високо оръжията си и нададоха боен вик. Две Болюев не пророни нито дума, нито пък погледна наляво или надясно, не даде знак, че познава някого около себе си, а за пристъпя с. 129. Отмерени крачки напред, подмина линията на укрепленията и там зачака нападението на Вендол. Гърваните отлетяха, той стисна здраво своя огромен меч Рундинг и срещна врага. Няма думи, с които да се опише последното нападение на Вендол в това ранно утро. Няма думи, които да опишат колко кръв се проля, какви писъци изпълниха тежкия въздух, как коне и конници умираха в мъчителна агония. Със собствените си очи видях Ехтгув, с неговите стоманени ръце, главата му бе посечена от вендолски меч и заподскача по земята като зелка, а езикът и кратко още мърдаше в устата. Видях и Вед да поема копие в гръдта си, остана прикован за земята и се гърчеше там като риба на сухо. Видях как момиченце попада под конски копита и как тялото му бе сплескано, а от ухото му потече кръв. Видях и една рубиня на крал Рутгър, тялото й кратко бе разцепено точно на две, докато бягаше от един конник. Видях така да загиват и много деца. Видях коне да се изправят на задните си крака и да хвърлят ездачите си, за да се нахвърлят върху тях старци и старици.
да ги убият, преди съществата да смогнат да се изправят на нозе. Видях и Виглив, сина на Ротгър, да бяга от схватката и да се крие като страхливец. Него ден не видях обаче вестоносеца. Самият аз убих Тривендул, като бях улучен от копие в рамото, тази болка изгаряше като огън. Кръвта ми направо завря по дължината на ръката ми, както и в гърдите. Стори ми се, че ще се просна мъртъв на земята, ала продължих боя. Слънцето започна да се подава иззад мъглата, тя се отдръпна и конниците изчезнаха. На дневна светлина всичко наоколо беше осеяно с трупове, като сред тях имаше и много Вендул, тъй като не бяха прибрали мъртвите си. Това бе истинският знак за тяхната кончина, тъй като бяха разбити и нямаше вече да могат да нападат Ротгър, и хората от неговото кралство го разбираха и се радваха. Хергир се погрижи за раната ми и бе превъзбуден, докато не внесоха тялото на Болиоиф в голямата зала на палатата на Ротгър. Болиоиф беше мъртъв десетки пъти, тялото му бе посечено от оръжията на дозина неприятели, лицето и тялото му бяха окъпанива. Собствената му кръв. При тази гледка Хергир избухна в сълзи и понечи. Да скрие лицето си от мен, ала нямаше нужда, защото сълзи покъпаха и от моите очи. 130. Болиоиф бе поставен пред крал Ротгър, чийто дълг беше да държи реч. Ала старецът не беше в състояние да го стори. Той успя да изрече само това, тук лежи войни герой, достоен за боговете. Погребете го. Като велик крал. След тези думи той напусна залата. Мисля, че изпитваше срам, тъй като самият той не взе участие в боя. Също и синът му Виглив бе избягал като страхливец и мнозина го бяха видели, наричайки го жена, това също може да го беше засрамило. Или пък е имало и друга причина, която не зная. Всъщност той беше един много стар човек. После Виглив каза тихо на вестоносеца, този Болиоиф ни свърши добра работа, направи добре, че и умря, когато трябва. Това той каза, след като баща му, кралят, беше напуснал залата. Хергир чу думите му, чух ги и аз пръв издърпах меча си. Хергир ми извика, не се бий с този, той е хитра лисица, а ти си ранен. Аз му отвърнах, кой го е ня. И предизвиках сина Виглив на самото място. Виглив изтегли меча си. Тогава Хергир ме ритна или удари по някакъв начин изотзад и тъй като не очаквах това, се проснах на пода. След това Хергир започна боя с Виглив. Вестоносецът и той извади оръжие и се запромъква лукаво, за да мине зад Хергир и да го прониже в гръб. Вестоносеца го убих, като го промуших в корема и той изрева зверски, когато мечът ми потъна до дръжката в него. Виглив чу това и макар да се бе бил храбро до този момент, сега го обзе страх в боя с Хергир. Тогава стана така, че крал Ротгър чу битката, той се върна в голямата зала и започна да се моли да прекратим боя. Усилията му обаче останаха напразни. Хергир бе твърд в своето намерение. Застанал над тялото на Болиоиф, той замахна с меча си и уби Виглив, който се строполи върху масата на Ротгър и скръпчи бокала на краля и го поднесе към устните си. Само че той умия, без да пие и това беше краят на всичко. Сега от отряда на Болиоиф, някога наброявал 13, бяхме останали само 4. Ние четиримата изнесохме тялото на Болиоиф и го поставихме под дървен покрив с чаша медовина в ръка. След това Хергир се обърна към насъбралите се хора. 131. Кой ще умре с този благороден мъж? Една жена, робиня на крал Ротгър, каза, че ще умре с него. Тогава се пристъпи към обичайните приготовления на нордмените. Макар Ибн Фадлан да не споменава колко време е изтекло, навярно до погребалната церемония са минали няколко дни. Приготвиха кораб на брега под палата на Ротгър, натовариха го с злато и сребро, както и с телата на два коня. Беше издигната и шатра и тялото на Болиоиф, вече вкоченено, беше вкарано вътре. В този студен климат то цялото беше почерняло. После рубинята бе заведена до всеки от войните на Болиоиф, също и при мен, аз също я обладах и тя ми каза, моят господар ти благодари. Лицето и поведението й кратко излъчваха радост, която като че ли превишаваше обичайните емоции, които тези хора показват. Докато се обличаше. Отново в дрехите си, които имаха по тях много прекрасни украшения от злато и сребро, аз и кратко казах, че е много радостна. Имах предвид, че тя беше хубаво момиче и младо, което скоро щеше да умре, тя го знаеше, знаех го и аз. Тя ми каза, радостна съм, защото скоро ще видя своя господар. До този момент не беше пила нито капка медовина, така че думите и кратко бяха искрени. Лицето и кратко грееше щастливо като на дете или като на жена, която очаква дете, това беше същността на нещата. Тогава и кратко казах това, кажи на своя господар, когато го видиш, че останах жив, за да пиша. Не знаех дали тя разбра тези думи, затова добавих, такава беше волята на твоя господар. Тогава ще му кажа, отвърна тя и весело се запъти към следващия воин на Болиоиф.
Не зная дали тя разбра какво исках да й кратко кажа, защото. Единствената представа за писане, които тези хора имат, е гравирането върху дърво или камък, което правят рядко. А пък и навярно не успях да се изразя добре на нейния език. Както и да е, тя весело пристъпи. Нататък. 132. И така вечерта, при зених слънце, корабът на Болиоив бе подготвен на брега и девойката беше отведена в шетрата на кораба. Старицата, наречена Ангел на смъртта, я пробуде с кинжал между ребрата, а Хергер и аз дърпахме ремъка, който я удуши, и след като я поставихме да седне до Болиоив, си тръгнахме. През целия ден не бях слагал хапка в устата си, защото знаех, че ще трябва да взема участие в тези дела, а нямах желание да се излагам, като повърна в някой момент. Ала него ден в нито един миг не ми прилуша, нито пък ми се зави свят и почувствах тайна гордост от това. Вярно е и това, че в мига на смъртта си девойката се усмихна и това изражение на лицето и кратко се запази, така че тя седна до господаря си с усмивка на пребледнелите си устни. Ликът на Болиоив бе почернял, очите му затворени, на изразът му безпокоен. Така. Видях тези двама души за последен път. После запалиха кораба на Болиоив и го изтикаха в морето, и нордмените, застанали на скалистия бряг, отправиха множество молитви към своите богове. С очите си видях как теченията понесоха кораба като плъмтяща клада, докато изчезна от погледа и нощта се. Спусна върху земите на нордмените. Едно финестра PORCUS, буквално свински прозорец. Нордмените. Използвали опънати ципи от пикочни мехури вместо стъкло за тесните си прозорци. Макар и не толкова прозрачни, те все пак са пропускали светлина. Две в тази част от ръкописа се състои главно от откъси от ръкописа на Рази, чийто главен интерес са били военните техники. Независимо дали Ивин Фадлан е знаел или не, значението на появата на Болиоив остава неизвестно. Определено Рази не го е включил, макар значението му да е било достатъчно очевидно. Във викингската митология Один е представян с гарван на всяко рамо. Тези птици му носили новините от целия свят. Один е основното божество на викингите и е бил смятан за Всевишния Отец. Неговата власт била. Главно във военните дела, вярвали са, че понякога се появявал сред хората, макар рядко в божествения си вид, предпочитайки външността на обикновен пътник. Вярвало се е, че противникът би побягнал само. Привида му. 133. Интересна е историята, според която Один е убит и възкръсва. След 9 дни, повечето капацитети смятат, че тази идея предхожда. Християнското влияние. Във всеки случай възкръсналият Один все. Още бил смъртен и се е смятало, че един ден щял да умре. 134. Завръщане от север. Прекарах още няколко седмици в компанията на войните и благородниците от кралството на Рутгар. Това бяха приятни дни, защото хората бяха щедри и гостоприемни и най-внимателни с мен и раните ми, които заздравяваха добре, хвала на Аллаха. Скоро обаче започнах да усещам желание да се върна у дома. Накрая обясних, че съм пратеник с мисия на халифа на Багдад и трябва да изпълня поръчението му или да понеса гнева му. Въпреки думите ми, Рутгар все не скланяше да ме пусне да тръгна, като казваше, че желая такъв благороден воин като мен да остане в земите му и да се радва на всички заслужени почести. Добави, че съм му приятел завинаги и мога да поискам всичко, стига. Де в негова власт или притежание, но въпреки това все отказваше да ме пусне, като измисляше непрекъснато всякакви пречки и поводи за отлагане. Първо бяха раните ми, отдавна заръснали, после каза, че трябва да се възстановя напълно, дори и да не бях се чувствал никога посилен. Накрая каза да изчакам да бъде подготвен кораб, което било. Сериозно начинание и когато пожелах да узная колко време ще отнеме това, кралят отговори неясно, сякаш това беше последната му грижа. Когато се опитвах да бъда понастоятелен в желанието си да се върна у дома, той се сърдеше и ме питаше дали съм недоволен от гостоприемството му. На това нямаше как да не отговоря с благодарност за неговата щедрост и за всеки жест на удовлетворение. Реших, че кралят не е толкова глупав, за колкото го мислех и отидох при Хергер за съвет, като му разказах за тревогите си и дори споделих, май Рутгар не е този, за когото се представя и е много трудно да го заблудя. Хергер веднага ме опроверга с думите, погрешно мислиш, друже. Той е оглупял старец и в постъпките му няма смисъл. После добави, че ще направи каквото трябва, за да ме пусне кралят. 135. И така стана. Съвсем скоро Хергер поиска да бъде изслушан и когато кралят го прие, му казал, че е велик и мъдър управник, чийто народ го обича и уважава заради успеха в държавните дела и грижата за благополучието на поданиците. Ласкателството веднага смекчило стареца.
После заговорил, че от петимата сина на краля е оцелял само един, Волфгар, и той се намира през 9 земи в 10-та, след като е бил проводен като пратеник при Болюив. После казал, че е време да бъде привикан у дома и за целта трябва да се сформира дружина от войни, които да доведат единствения наследник на краля. Всичко това било казано на Рутгър поверително и на четири уши. Вярвам, че след това Хергер е прошепнал няколко думи и на ухото на кралица Вейла, която имаше голямо влияние над съпруга си. Няколко дни по-късно, на един от пировете, Рутгър обяви, че заповядва да бъде приготвен кораб и да се събере дружина, която да се отправи на път и да доведе Волфгар обратно у дома. Аз, разбира се, настоях да се присъединя към войните, на което кралят нямаше как да откаже. Подготовката на кораба отне няколко дни и през това време ние с Хергер бяхме неотлъчно заедно. Той беше решил да не участва в пътуването. Един ден, както седяхме на хълмовете и наблюдавахме как долу на брега зареждат кораба с провизии и го приготвят за път, Хергер ми каза, предстои ти дълъг път и всички ние ще молим боговете да те закрилят. Попитах за кои богове става дума и той отвърна, за Один, и Фрей, и Тор, и Вирт, и за всички останали, които могат да ти помогнат по пътя. Това бяха имената на нордменските божества и аз веднага побързах да кажа, аз вярвам в единствения бог и той е Аллах, милостивия и всеопрощаващия. Знам това, рече Хергер. Може в твоята земя един господ да е достатъчен, ала тук не е така. Тук има много богове и всеки си е важен сам за себе си, затова ще се молим на всички за твое добро. Благодарих му, защото не се съмнявах в искреността на думите му, макар и да не беше правоверен. Молитвите му щяха да бъдат чути. 136. Защото Бог уважава искрените слова, казани дори и от устата на неверник. Хергер отдавна знаеше колко е различна моята вяра от неговата, но с приближаването на деня на заминаването ми все по-често ме разпитваше за исляма и често гледаше да ме хване неподготвен, за да разбере дали не го лъжа. Приемах многобройните му въпроси като някаква проверка, също както Болюив беше изпитвал някога умението ми да пиша. Стараех се винаги да отговарям по един и същ начин и така увеличавах още повече объркването му. Един ден той ме запита, без да показва, че и преди сме говорили за това, какво представлява този твой Господ Аллах. Аллах е единственият Бог, той направлява всички неща, вижда всичко, знае всичко и разполага с всичко. Бях го казвал и преди. Хергер помисли малко и каза. Ти никога ли не го гневиш този твой Аллах? Да, но той е всеопрощаващ и милостив. Когато не противоречи на целите моли? Попита Хергер. Отговорих, че това е така и Хергер се замисли над думите ми. Накрая тръсна глава и изрече, рискът е твърде голям. Човек не бива да възлага твърде много надежди само на едно единствено нещо, билото жена, кон, оръжие. Или каквото и да е то. Такава е моята вяра, отговорих аз. Ти си знаеш най-добре. Съществуват обаче твърде много неща, непонятни за човека. И където завършва човешкото познание, там започва царството на боговете. Разбрах, че никога няма да го убедя в правотата на вярата си, нито той мен, и така се разделихме. Беше скръбна раздяла. Смъка на сърцето си взех с Богом с Хергер и останалите войни. Усетих, че той изпитва същото и стиснахме раменете си един на друг, и аз се качих на борда на черния кораб, който потегли към страната на дените. И както се отдалечавахме от бреговете на Венден, последното нещо, което видяха очите ми, бяха блесналите покриви на големия палат Хурот, и когато обърнах поглед, пред мен се стелеше сивият огромен океан. И тогава се случи следното. 137. Ръкописът завършва внезапно в този момент и последните думи в края на страницата са Нунгхвит. Въпреки, че повествуванието явно продължава, други пасажи не са открити досега. Това е, разбира се, чиста историческа случайност, но всеки от превеждалите ръкописа коментира уместността на този внезапен завършек, който предполага началото на някакво ново приключение, някаква друга необичайна гледка. Можем само да съжаляваме, че поради решаващата дума на изминалите столетия те ще останат скрити от гладния поглед на съвременния читател. 138. Приложения. Чудовищата на мъглата. Както беше подчертал Уилям Хауълс, в природата обстоятелствата изключително рядко се стичат така, че живо същество да умре по начин, по който останките му да бъдат запазени във вид на вкаменелост за бъдещите времена. Това важи особено силно за дребното, крехко и безнадежно свързано с земята създание, каквото е човекът. Ето защо вкаменените останки на предците му са изключителна рядкост. Учебникърските диаграми, представящи родословното дърво на човека, внушават някаква сигурност в утвърждаваните от тях факти, ала това подвежда. Въпросното дърво расте и се налага да се подрязва на всеки няколко години, като едно от най-противоречивите и причиняващо главоболие разклонение се оказва означеното с етикета неандерталски човек.
името му идва от долината в Германия, където първите останки от подобните Немо са открити през 1856 година, три години преди Дарвин да публикува «Произход на видовете». Тогавашният викториански свят бил твърде недоволен от намерените скелетни останки и винаги подсилвал грубите и недодялани черти на неандерталеца, до ден днешен в съзнанието на болшинството самата дума е синоним на всичко глупаво и зверско в природата на човека. С обяснимо облегчение ранните изследователи намерили решението, че неандерталският човек е изчезнал преди около 35 000 години и бил заместен от кроманьонския човек, чийто скелет предполагал деликатност, чувствителност и интелигентност в такава степен, в каквато неандерталският предполагал чудовищна бруталност. Господстващата презумпция била, че превъзхождащият го, по-съвременен кроманьонец, отстранил неандерталеца. В действителност се оказва, че науката разполага с твърде ограничено количество надежден неандерталски скелетен материал. 139. От повечето от 80 познати фрагмента само дозина са достатъчно запазени или с надежно определена възраст, за да подкрепят сериозно изследване. Както не можем със сигурност да определим доколко разпространен е бил неговият вид и каква е била съдбата му. Освен това, съвременният поглед върху костните експонати подлага на основателно съмнение викторианската убеденост в неговите чудовищни, получовешки черти. В свой материал от 1957 година Струс и Кейв пишат, ако можеше да бъде съживен и поставен в метрото на Нью-Йорк, при условие, че бъде изкъпан, избръснат и облечен в съвременно облекло, твърде малко вероятно ще е той да привлече повече внимание от някои от другите посетители. Или както друг антрополог се изразява неконвенционално. Възможно е на пръв поглед да ви се стори малко чепът, но надали бихте имали нещо против да се ожени за сестра ви. От подобна отправна точка има само малка крачка до убежденията на някои съвременни антрополози, че неандерталският човек като анатомическа разновидност на съвременния човек не е изчезвал никога и продължава да живее в модерните времена. Новата интерпретация на находки от неандерталската култура също поддържа един чувствително по-благоприятен образ на въпросния индивид. Антрополозите от миналото били силно впечатлени от красотата и дълбочината на пещерните рисунки, появили се с кроманьонския човек, които, заедно с скелетния материал, в голяма степен подсилили идеята за една нова чувствителност, дошла да замести съществуващата преди мрачна примитивност. Неандерталецът обаче е забележителен сам по себе си. Културата му, наречена Емустерска, отново по името на географски обект, селото Леемустер във Франция, се характеризира с каменодълски умения от висок разред и далеч повисши от съществуващите в поранни културни пластове. Както вече е неоспорим факт, че неандерталците са притежавали оръдия на труда, изработени от кост. Най-впечатляващ е фактът, че те са били първите наши предци, практикували погребален ритуал за своите мъртъвци. В Леемустер е намерено тяло на юноша, поставено в продълговат изкуп и положено в 140. Спяща поза. Край него са подредени пособия от кремък, каменна брадва, както и печено месо. Фактът, че въпросните материали са били предназначени за употреба в някакъв задгробен живот, е безспорен за множество антрополози. Съществуват и други доказателства за наличие на религиозни чувства. В Швейцария е открит олтар, посветен на пещерната мечка, същество обожествявано, почитано, ала също изяждано, докато в пещерата Шенидър в Иран е погребан неандерталец с букет цветя. Всички факти потвърждават осъзнаването на живота и смъртта на разликата между индивида и околния свят, което, според нашите разбирания, е границата между мислещия човек и животните. По силата на тези факти се налага изводът, че подобно наличие на разумност се среща за първи път в историята при неандерталския човек. Цялостната преоценка на неандерталеца съвпада с преоткриването на Ибн Фадлановия контакт с чудовищата на мъглата. Съгласно неговото описание, видът на тези същества напомня анатомията на неандерталския човек и повдига въпроса дали тези наши предци са изчезнали от лицето на Земята преди хиляди години или са успели да се задържат до исторически времена. Аргументи, основани на аналогии, могат да потвърдят и двете предположения. Съществуват исторически примери как шепа хора, зад които стои технологически по-висока култура, са успели да изтрият от лицето на Земята по-примитивни общества само за броени години и в най-общ вид това е историята на контакта на европейците с народите на новия свят. Има и примери за примитивни народи, живеещи в изолирани райони и непознати за други, по-развити и цивилизовани общности, които обитават съседните области. Подобно племе беше наскоро открито във Филипините. Академичният спор относно съществата на Ибн Фадлан може накратко и просто да се представи чрез мненията на Джефри Рейтот от университета в Оксфорд и Е. Д. Гудрич от Филаделфийския университет. Рейтот пише през 1971 година. 141.
Докладът на Ивен Фадлан ни дава абсолютно допустимо описание на неандерталски хора, съвпадащо с намерените в каменелости и нашите предположения относно културното развитие на тези ранни човешки същества. Би трябвало да го приемем безусловно, ако не бяхме решили, че те са изчезнали безследно преди 3-0-4-0-0-0-0 години. Трябва да си спомним, че това наше убеждение се основава единствено на факта, че не са открити в каменелости от по-късна дата и тяхната липса далеч не означава, че те не съществуват. Обективно казано, няма причини по силата на които да се отрича, априори, възможността група неандерталци да са оцелели достатъчно дълго в изолирани области на Скандинавския полуостров. Във всеки случай това е единственото обяснение на арабския текст. Гудрич, палеонтолог, добре известен със скептицизма си, поддържа напълно противоположна гледна точка, 1972. Цялостната иначе точност на Ибн Фадлановия доклад може да ни подведе да пренебрегнем известни крайности в текста. Те са няколко и биха могли да са резултат на културни предразсъдъци или на желанието на всеки разказвач да впечатли аудиторията. Той нарича викингите гиганти, нещо, което те не са били, подчертава. Непрекъснато липсата им на чувство за хигиена, което на други, не толкова придирчиви наблюдатели, не е направило впечатление. В описанието си на така наречените вендол, той непрекъснато изтъква тяхната окосменост и брутален външен вид, докато те биха могли да не са толкова космати и брутални. Те биха могли просто да бъдат племе от вида Homo sapiens, живеещо в изолация и под нивото на културните придобивки, типични за скандинавците. 142. Съществуват доказателства в самия ръкопис на Ибн Фадлан, които поддържат предположението, че въпросните вендол действително принадлежат към вида Homo sapiens. Фигурките на бременни жени, описани от арабина, определено наподобяват преисторическите скални рисунки и статуетки, намерени в Уринас, Франция и гравецианските находки от Вилендорф, Австрия, ниво 9. Както уринаската, така и гравецианската култура се свързват най-вече с съвременния човек, а не с неандерталеца. Никога не трябва да забравяме, че за необучения наблюдател културните различия много често изглеждат като физически различия и дори не е необходимо човек да е особено наивен, за да направи подобна грешка. В този ред на мисли почти до 80-те години на миналия век образовани европейци са обсъждали публично дали негрите от примитивните африкански общества принадлежат към човешкия род или представляват причудлива кръстоска между хора и маймуни. Също не бива да забравяме степента, до която общности, принадлежащи към диаметрално различни нива на културно развитие, биха могли да съществуват рамо до рамо на една и съща територия. Подобен контраст представлява Австралия, където каменната ера и ерата на реактивните самолети могат да бъдат открити непосредствено една до друга. Ето защо, когато осмисляме описанията на Ибн Фадлан, нямаме право да приемаме аксиоматично, че става въпрос за неандерталски индивиди, освен ако не сме вътрешно убедени да го направим. В заключение, спорът винаги се препъва в добре познатите ограничения на човешкия метод на научно познание. Физикът Герхард Рубинс отбелязва, че 143. Ако трябва да бъдем точни, нито една хипотеза или теория могат някога да бъдат доказани. Те могат само да бъдат опровергани. Когато гласуваме доверие на една теория, в действителност приемаме, че не сме в състояние да докажем нейната погрешност, а не, че извън всякакво съмнение можем да потвърдим верността и кратко. Всяка научна теория би могла да бъде в сила години, дори векове, и около нея могат да бъдат събрани стотици подкрепящи я доказателства, но тя винаги си остава уязвима. Един единствен противоречащ факт е достатъчен, за да бъде хвърлена в хаос тройната хипотеза и да се появи необходимост от нова теория. Подобни открития са непредсказуеми и биха могли да изникнат както никога, така и утре. Историята на науката е осеяна с развалините на могъщи творения, съборени от някаква случайност или дребна подробност. Вероятно това е било и посланието на Джефри Рейтот в обращението му към Седмия международен симпозиум по човешка палеонтология, състоял се през 1972 година в Женева. Трябва ми всичко на всичко един череп или може би фрагмент от череп или парче от челюст. Всъщност ми е необходим един единствен запазен зъб и целият спор ще бъде приключен. До намирането на необходимите скелетни доказателства дебатите и предположенията ще се роят и позицията на всеки ще зависи единствено от неговите вътрешни убеждения относно подредбата на нещата. 144. Източници. Едно, първични източници. Ръкопис на Якут ибн Абдала, географски лексикон, 1400-1403-1589-а, архив на университетска библиотека, Осло, Норвегия. Преводи, Блейк, Робърт и Фрай, Ричард, във Византия, Метавизантия, журнал за византийски и съвременни гръцки изследвания, Нью-Йорк,
1947. Cook, Albertus, New York, 1947. Фраусдулус, Пер, Осло, 1959-1960. Йоргенсен, Олаф, 1971, непубликувано. Насър, Сейд Хюсейн, 1971, непубликувано. Ръкопис от Санкт-Петербург, местен източник, публикуван от Академията на Санкт-Петербург, 1823. 233M-278M, архив на Университетска библиотека, Осло, Норвегия. Преводи Фраусдулус, Пер, Осло, 1959-1960. Стено и Роже, 1971, непубликувано. Солецки, 1971, непубликувано. Ръкопис на Ахмад Туси, география, 1047G, доклад на Дъжа, Екс. Емерсън, Елви 01114, архив на Университетска библиотека, Осло, Норвегия. Преводи Фраусдулус, Пер, Осло, 1959-1960. Насър, Сейд Хюсейн, 1971, непубликувано. Хити, А.М., 1971, непубликувано. 145. Ръкопис на Амин Рази, военна история, 1585-1595, доклад на Дъжа, Екс, Емерсън, Елви 207-244, архив на Университетска библиотека, Осло, Норвегия. Преводи Фраусдулус, Пер, Осло, 1959-1960. Бенедиксън, Робърт, 1971, непубликувано. Портеус, Елинор, 1971, непубликувано. Ръкопис от Ксеймус, фрагментарна география, дата, дарена от А. Г. Гъвс, 2308-2348, архив на Университетска библиотека, Осло, Норвегия. Преводи Фраусдулус, Пер, Осло, 1959-1960. Бенедиксън, Робърт, 1971, непубликувано. Портеус, Елинор, 1971, непубликувано. Две вторични източници. Бернт, Е. и Бернт, Пи. Екс, анотирана библиография на препратки към ръкописа на Ибн Фадлан от 1794 до 1970, акта ARCHAOLODICA, 6. 334-389, 1971. Тази забележителна компилация препраща заинтересувания. Читател към всички вторични източници, имащи връзка с ръкописа, които са се появявали на английски, норвежки, шведски, датски, руски, френски, испански и арабски за цитирания период, общият брой на източниците е 1042. Три материали от общ справочен характер. Следните материали са подходящи за обикновения читател. Не притежаващ специална археологическа или историческа подготовка. Цитирани са само материали на английски език. Уилса, Д. М. Вайкингс, Лондон, 1970. Бярло Н. Д. Д. Вайкингс, Лондон, 1960-1965. Арбман, Х. Вайкингс, Лондон, 1961. Джонс, Дзи, A History of Vikings, Оксфорд, 1968. Сойер, П. Дзи, Енд Уилса, Д. М. Viking Achievement, Лондон, 1970. 146. Кендрик, Джей Д. A History of Vikings, Лондон, 1930. Азърт, Абдул. Н. С. Р. О. Н. О. М. И. С. О. Н. И. Д. Х. П. Лъвкрафт, Провиденс. Род Айланд, 1934. 147. Авторски пояснения. Романът Тринадесетият войн е резултат на едно предизвикателство. През 1974 моят приятел Курт Вилатсен ми предложи да съставя и проведа университетски курс, наречен от него «Велики и скучни». Курсът трябваше да включва всички текстове, смятани за основи на западната цивилизация, които никой вече не чете с желание поради тяхната монотонност и скучност. Курт каза, че според него, първият кандидат за този курс трябва да бъде епическата поема «Беолов». Изразих несъгласие и заспорих, че Беолов е история привлекателна и пълна с драматизъм, бях готов да докажа твърдението си. Веднага след като се прибрах у дома, започнах да нахвърлям бележки за настоящия роман. Отправната ми точка беше научната традиция, разглеждаща епическата поезия и митологията като творения, в чиято основа лежат действителни събития и факти. Предположението на Хайних Шлиман за истинността на Илиада довежда до археологическото разкриване на това, което, според него, са Троя и Емикена. По тази логика Артър Еванс, повярвал в мита за Минотавъра, успял да открие Двореца на Кносос в Крит.
Едно по силата на тази традиция М. И. Финли и други са проследили пътя на Одисей, по данните в творбата на Омир 2, а Лайонел Карсън е описал реалните маршрути, залегнали в основата на мита за Язон и Аргонавтите 3. Изглеждаше напълно логично тогава, по силата на тази традиция, човек да допусне, че Беолуф също почива върху действителни събития. Истинската случка отдавна е загубила реални измерения в разказите, предавани от уста на уста в продължение на векове, и в резултат се е получила фантастичната история, четена от нас. Въпреки това ми се стори напълно възможно да се възпроизведе обратният процес. Да се отстрани пласт по пласт натрупаната поетическа. 148. Инвенция и да се стигне до ядрото от автентични човешки преживявания, нещо, случило се в действителност. Осъзнах обаче, че идеята да се възстанови фактическата основа. На разказа може да представлява привлекателно предизвикателство, ала бе твърде непрактична. Съвременната наука не предлага обективна процедура за отделяне на поетичната измислица от житейските факти, послужили за основа. Дори опитът да се извърши нещо подобно би означавал да се вземат безброй субективни решения. Големи или малки, на всяка страница, и в резултат да се получи друга измислица, съвременен псевдоисторически фантастичен разказ за предполагаемия ход на действителните събития. Неразрешимостта на тази дилема ме накара да се откажа от подобен подход. Разбира се, намерението ми да напиша роман предполагаше да създам собствена измислица. Измислицата обаче изисква строга логика, а аз бях разтревожен от логиката, която подплатяваше тази, което исках да създам. Тъй като един истински учен не би могъл да направи това, което възнамерявах, то аз пък не можех да претендирам, че с писанието си съм го постигнал. Това не беше провал на въображението или липса на кураж, беше си чисто практически проблем. Подобно на учения, аз също не знаех кои от елементите в Беолуф да запазя и кои да отхвърля, и на основата на какъв критерий. Въпреки че идеята да работя в хронологически обратен ред. Изглеждаше непостижима, тя продължаваше да занимава ума ми. Започнах да си задавам различни въпроси. Ако предположих за момент, че споменатият проблем не съществува и подобен процес е осъществим, как би изглеждал полученият разказ? Вероятно щеше да представлява еднообразна поредица от някакви сражения, случили се преди повече от 1000 години. Предположих, че ще прилича на безбройните описания на очевидци, свидетели на известни събития и разказали видяното, без представа за неговата стойност и значение. Тази линия на разсъждение ми подсказа решението на проблема. Съвсем определено ми се искаше моят разказ да бъде разказ на очевидец. Не можех да го извлека от самия текст на произведението, нито желаях да го измисля. Това се оказа моята задънена улица. В един момент обаче осъзнах, че не е необходимо да. 149. Си измислям, аз просто можех да открия вече съществуващия разказ. Да допуснем, че съвременен наблюдател е присъствал при всички събития и е съставил описание, което по-късно е било превърнато в епическа поема. Да допуснем също, че въпросният разказ винаги е съществувал, но не е бил възприеман като такъв. Ако това беше така, тогава нямаше да се налага да се измислям каквото и да е. Просто можех да възпроизведа оригиналния текст и да въведа мои коментари във вид на бележки, адресирани към читателя. Идеята за съществуващ ръкопис заобикаляше спънките от логично естество, защото намереният документ нямаше да бъде мое творение, макар и написан от мен. Съзнавам абсурдността на подобни съображения, но ние сме подвластни на подобни абсурди през целия си живот. Много често актьорите не са в състояние да играят успешно без някакъв предмет или изкуствени мустаци, или някакъв друг изкуствен атрибут, който да ги предпазва от пълно сливане с образа им на сцената. Бях се озовал в същото положение. Какъв вид разказ би бил най-подходящ? Сметнах, че най. Благодатният разказ би бил този на някакъв страничен наблюдател. Човек, който не е част от културата и който би могъл да съобщава обективно събитията в тяхната последователност. Но кой би могъл да бъде този наблюдател? Откъде би могъл да се появи? Преравяйки спомените си, осъзнах, че познавам необходимата личност. През 10 век арабин на име Ибн Фадлан пропътувал разстоянието от Багдад до съвременна Русия и влязъл в контакт с викингите. Ръкописът му е добре познат на учените и съдържа едни от най-ранните съобщения за техния живот и култура. 4 в годината преди да се дипломирам бях прочел части от ръкописа и бях наясно, че арабинът има стил и собствен глас. Можеше да бъде имитиран. Звучеше достоверно и неочаквано. Почувствах, че след 1000 години Ибн Фадлан не би имал нищо против да получи новата роля на свидетел на събитията, залегнали в основата на епическата поема Беолуф. Въпреки че пълният текст на ръкописа съществува в преводи на руски, френски, немски и много други езици, английският вариант е частичен. Събраните от мен фрагменти съставят първите 3 глави. 13-тият войн 5, като са извършени съвсем дребни промени. 150.
Останалата част от романа е написана от мен в стила на ръкописа, като съм си позволил да отправя Ивн Фаглан на това въображаемо пътешествие. Добавени от мен са също коментарите и педантичните бележки под линия. Наясно бях, че действителното пътуване на Ивн Фаглан през 921 година се е състояло твърде късно, за да послужи за основа на Беолов, за която множество авторитети са убедени, че е съставена с около 150 години по-рано. Но все пак датирането на поемата е несигурно, още повече, че в качеството си на писател мога да претендирам за право на известна свобода при боравене с фактите. Романът съдържа и други съвсем явни анахронизми, особено срещата на Ивн Фаглан с оцеляла група от неандерталци. Една от особеностите на книгата е, че в изминалите междувременно. Десетилетия науката ревизира възгледите си относно неандерталците и предположението за съществуването на индивиди от тях в обозримото историческо време от преди 1000 години вече не изглежда така невероятно, както при нейното първо издание. Съгласен съм, че играта с реалните факти се заплита все повече. И повече с напредването на повествуванието и в определен момент става трудна преценката за правдоподобност и измислица. В резултат на отдавнашните си пристрастия към манипулацията на фактите й. Разместването на критериите, каращи човека да приема определени неща за действителност и други за фикция, си признавам, че в 13-тият войн отидох твърде далеч. Докато пишех романа, имах чувството, че успявам да правя това разграничение. Например, буквалният превод от латински на името на цитирания преводач Перфраус Дулус означава «измама чрез подвеждане», но след известно време аз самият вече не бях сигурен кои пасажи са истински и кои – измислени. Веднъж се наложи да потърся отново някои справки в библиографията си и след часове изнурителен труд, прекарани в справочния отдел на библиотеката, се усетих, че въпросните текстове са плод на собственото ми въображение. Бях бесен, че изгубих времето си, но можех да виня само себе си. Споменавам това, защото склонността да се размиват границите между реални и въображаеми факти е вече характерна черта на съвременното общество. Измислицата е вече неразличимо вплетена. Във всичко от научно-популярните очерци до телевизионните. 151. Новини. Телевизията, разбира се, е известна всеки му със своята продажност и внушенията и кратко не се приемат на сериозно от болшинството от нас, обаче мирогледът на постмодерния учен представлява сериозно предизвикателство. Често в академичните среди се защитават мнения, че не съществува разграничение между действителност и измислица и че всеки подход към прочитана. Определен текст е пристрастен и личен и, следователно, измислицата е толкова валидна, колкото и на успоримите открития. В най-добрия случай подобен мироглед просто позволява на изповядващия го да извини липсата си на традиционната научна дисциплинираност. В най-лошия случай обаче той е нагъл и опасен. 6 подобни възгледи не съществуваха преди 20 години, когато седнах да пиша този роман, дегизиран под формата на научна монография и си мисля, че модата в академичната мисъл може и да се промени, особено ако учените започнат да прибягват до измислени бележки под линия, както направих аз. При създадените обстоятелства се налага изрично да кажа, че справките и бележките в настоящия селедговор са действителни. Останалата част от романа, включително въведението, самият текст, бележките на автора, справките и библиографията трябва да бъде определена като напълно измислена. Когато беше публикувана за пръв път, тази игрива версия на Беолов предизвика доста раздразнени бележки от страна на критиците, сякаш бях осквернил света и светих. Изследователите на автентичния текст обаче я намират за забавна и много от тях ми писаха, за да ми го съобщят. Майкъл Крайтън де Кембри, 1992. Едно от достъпното описание на работата на Шлиман и Еванс се нарича «Богове, гробници и учени» Автка в Керам, Курт в Марек, Ист Алфред А. Кнопф, Нью Йорк, 1967. Две светът на Одисеята, Вайкинг Прес, Нью Йорк, 1965. Три мореплавателите, пътешествениците и войните на Средиземноморието в древността, Макмилан, Нью Йорк, 1959. 152. Четири от многобройните научно-популярни писания за викингското общество заслужава да се прегледат. Д. М. Уилсън, Викингите, Лондон, 1970, Д. Ж. Бронстед, Викингите, Лондон, 1965, П. Сойер, Ерата на викингите, Лондон, 1962, П. Г. Фулт и Д. М. Уилсън, Постиженията на викингите, Лондон, 1970. Някои от тези справки цитират пасажи от ръкописа на Ивн Фаглан. Пета, доколкото знам, източниците на английски...